15 глава. Ето я е къщата на Даръл в края на пътя, каза Мишел. Тео искаше да паркира до тротуара, но такъв нямаше. Нямаше и алея за коли пред къщата, така че той спря на тревистия хълм до един отчукан стар шевролет. Двоетажната къща се нуждаеше отчаяно от ремонт. Изкривените стъпала изглеждаха така, сякаш всеки момент щяха да хлътнат необратимо. Жената на Даръл, Чери, ги гледаше иззад мрежестата врата. Веднага, щом Тео и Мишел слязоха от колата, тя излезе на верандата и им махна с ръка. Благодаря ти, че дойде, доктор Майк. Ръката на Даръл му създава проблеми. Той не се оплаква, но виждам, че има силни болки. Тео взе лекарската чанта на Мишел и я последва. Тя го представи. Чери изтри ръцете си в престилката и се ръкува с него. Беше съвсем обикновена жена с обрулен вид, към 40 годишна предположител, но когато се усмихнеше, лицето й грейваше. Прякорът чери звезда очевидно се дължеше на естествено червената и коса. Звезда на английски чери означава череша. Бележка на преводача. Чух за вас от големия ми синелият. Не помня да съм го виждала толкова развълнуван. Обясни чери. Вие със сигурност сте го впечатлили. Добави тя. Заповядайте вътре. Тък му започнах да подреждам масата за вечеря. А преди да съм забравила да ви кажа, че господин Фриланд може да се отбие за малко. Обади се преди около 20 минути. Господин Фриланд, името се стори познато на Тео, но той не помнеше къде го е чувал. Учителят по музика в гимназията, подсказа му Мишел. Чери ги заведе в дневната, която бе свързана с трапезарията. Мебелите бяха съвсем малко и стари. Кухнята беше тясна и претъпкана с дълга дъбова маса и 10 стола всеки от които бе различен. Даръл ги чакаше. Той беше начело на масата и даваше банан на бебето, което седеше на малко столче до него. Повечето от банана бе размазан по лицето и ръцете на малкото момченце. То видя майка си и се усмихна с беззъбата си уста. После забеляза Мишел и веднага се начумери. Долната му устна потрепери. Мишел съзнателно не се доближи до него. «Днес няма да ти правя инжекции, Хенри», Обеща му тя. Детето избухна в плач. Чери потупа ръката му и го успокои с шепа царевични пръчици, които остави на таблата пред него. Всеки път, когато се видим, аз му причинявам болка, каза Мишел. Ако мога да си го позволя, ще наема сестра и ще прехвърля инжекциите на нея. Не обръщай внимание на Хенри. Още минута-две и ще разбере, че не си дошла при него, каза Чери. Даръл стана и протегна ръка да се ръкува с Тео, докато Мишел ги представеше един на друг. Лявата му ръка бе бинтована до лакътя. «Защо не седнете до онази купчина документи?» – предложи Чери на Тео. Докато доктор Майк преглежда ръката на Дарал. Дарал доста безцеремонно побутна документите към Тео. Големият Джейк каза, че може да се заинтересуваш от тези документи. Нали си адвокат? Тео не падаше от небето и веднага разгада плана на Джейк кимна и седна на масата. Мишел също разбра какво става, но се зае с прегледа на ръката на Дарал. След като провери цвета на пръстите му, тя попита, сменеш ли превръзката редовно? Да, каза той, без да отделя поглед от Тео. Чери ми я сменя всеки ден. Имаме от мехлема, който ни даде за още една седмица. Допълни Чери. И тя наблюдаваше Тео и нервно въртеше престилката си. Тео не бе сигурен какво се очаква от него. Мишел реши да му помогне. Даръл работеше в захарната фабрика на братята Карсън. След злополуката ме освободиха. Направо ме уволниха, обясни той и поглади брадата си. Злополуката, докато беше на работа ли стана? Попита Тео. Да, Даръл работи 22 години във фабриката. Тео бързо пресметна на ум и се шокира, като осъзна, че Дарал е само на 39 или 40 години. Изглеждаше поне на 50. Беше грохнал, също като къщата си. Косата му бе прошарена, имаше дебели мазоли на дясната ръка, и раменете му бяха прегърбени. Разкажи ми за злополуката. Преди или след като прегледаш документите? Попита Даръл. Преди. Добре, ще го обясня накратко. Работех на резачката, която е една голяма машина, каквато има във всяка захарна фабрика. Казах на Джим Карсън, че резачката не работи както трябва и че трябва да я спре и да извика техници да я оправят, но той не ме послуша. Той много трудно дава пари, което е разбираемо. Нали, тъй, да да беше ме послушал. Татай, аз и работех както обичайно, и изведнъж ремъкът се скъса и цялата проклетия се стовари отгоре ми. Щупи всяка костичка в ръката ми, нали, тъй, майк? В общо линии, съгласи се тя. Мишел стоеше надвесена над него и реши, че навярно го изнервя така, затова си придърпа един стол и седна между Дарал и Тео. Ти ли направи операцията? Попита Тео. Не, не аз. Доктор Майк убеди един хирург от Нью Орлианс да ме оперира, каза Дарал. И той се справи добре, нали Дарал? Добави Чери. Няма спор. Благодарение на него запазих всичките си пръсти. Вече мога да ги мърдам. Това си е истинско чудо, обади се Чери. Джим Карсън дойде да ме види в болницата. Не беше посещение от загриженост. Каза ми, че съм проявил небрежност, защото съм знаел, че машината не работи както трябва и въпреки това не съм я спрял. Аз съм продължил да работя на нея. Нарече ме кръшкач и ме уволни. Имате ли профсъюз в фабриката? Ами, братята Карсън по-скоро ще затворят фабриката, отколкото да позволят там да влезе профсъюз. Оплакват се, че и така не изкарват достатъчно пари, за да свързват двата края и да плащат заплатите. А ако трябва да се разправят и с работнически искания, по-добре направо да затварят. Все заплашват да затворят фабриката, ако някой започне да им създава проблеми, допълничери. Тя пусна престилката си, отиде до мивката, за да намокри една кърпа и изчисти лицето на бебето. Имаш ли химикал? Попита Мишел. Искам да си отбележа някои неща. Тя отвори лекарската си чанта и затършува вътре. Тео забеляза, че бебето наблюдаваше Мишел с изражение, което можеше да се определи като комично разтревожено. Хенри ти няма доверие, каза Тео хилен. Бебето се обърна към Тео и му се усмихна. По брадичката му потече слюнка. Получи ли компенсация? попита Тео. Джим каза, че застрахователните им тарифи ще се повишат, ако предяви иск а че и без това не отговарям на условията, защото злополуката е станала по моя вина. Дарал се тревожи за другите работници във фабриката, каза Чери. Ако Джим Карсън я затвори, всички ще останат без работа. Те окимна. После взе документите, които Дарал бе събрал и започна да ги чете. Разговорът веднага спря, а Дарал и Чери го гледаха с очакване. Единственият шум в кухнята идваше от бебето, което смучеше юмручето си. На Тео не му отне много време да изчете всичко. Подписвал ли си някакви документи за уволнението си? Попита той. Не, не забравяй да кажеш на Тео за адвоката. Напомни Чери на съпруга си. Так му се канех да му кажа. Джим изпрати Франк Трип да говори с мен. Всички му викат червия. Обади се Чери. Тя се бе преместила пред печката и разбъркваше яденето, което бе сготвила за вечеря. Ние му викаме червей и в лицето не зад гърба му. Искаме да знае какво мислим за него. Чери, успокой се и ме остави да обясня, прекъсна я Дарал. Франк е адвокат в Сент Клер и ако не бях в собствената си къща, щях да плюя всеки път, когато произнасям името му. Той е жив у Бирджия, а също и партньорът му, Боб Грин. Двамата имат обща фирма и работят на месечни. Каква беше думата, Чери, скъпа, комисиони? Хонорари, подсказател. Да, точно тъй беше. Както и да е, така казвах, че получават месечни хонорари от Карсън и работата им е да се справят с всякакви проблеми, които изникват, проблеми като мен. Прилича ми на добра сделка, обади се Мишел. Та се чудехме, започна Чери, после кимна на Даръл. Говори ти, Душко, кажи му какво искаш, тъй както те посъветва Джейк. Добре, двамата с Чери се чудехме дали не можем да направим нещо по този въпрос. Щом си адвокат, ще ти платим за времето, разбира се. Не приемаме милостиня. Но не искаме да ти създаваме неприятности, каза Чери. Как можете да ми създадете неприятности? Попита Тео, напълно объркан. Джейк ни обясни, че тъй като официално не си напуснал Министерството и не си подписал договора за треньор, не можеш да вземаш пари, защото ти плащат от Министерството. Така ли е? Или Джейк си измисля. Ако ще има такса, трябва да знам колко, за да започна да мисля откъде ще намеря парите. Допълни Дарал. Няма да има такса, каза Тео. Значи Джейк ни е казал истината. Да, излага той. Можеш ли да направиш нещо с тези Карсън? Попита отново Чери. Гласът ти бе пълен с надежда, но лицето й бе загрижено. Без да ги я досъщ толкова, че да затворят фабриката, напомни му Дарал. Джейк много те хвали. Така ли? Тео едва не се разсмя. Не можеше да си представи какво е казал Джейк по негов адрес. Джейк със сигурност не знаеше нищо за Тео като адвокат. Двамата почти не бяха говорили за друго, освен за риболов. Да, сър, така е. Той мисли, че можеш да си поприказваш с Джим Карсън от мое име. Нали знаеш да го накараш да отстъпи? Удържат ни толкова много за медицинска осигуровка всеки месец, а после не ни дават да я използваме за спешни случаи. Не ми се струва редно. Не е редно, съгласи се Тео. Може да поговориш с брата на Джим, Гари. Той е по-голям и Джим прави каквото Гари му каже. Гари ръководи всичко, обясни Чери. Тео пак кимна. Не съм запознат с законите на Луизиана. Започна той и веднага забеляза как лицето на Даръл помръкна, което означава, че трябва да направя някои проучвания, да поговоря с някои приятели, които да ме посъветват добави бързо той и видя, че Дарал отново кима е усмихнат. Ето какво предлагам. Ще направя проучванията си, ще измисля план за действие, а после ще седнем заедно и ще ви изложа вариантите. Междувременно е по-добре да не казвате на никого за този разговор. Не искам Карсън или адвокатите им да знаят, че се занимавам с този случай. Да, Ким Даръл, няма да кажа и дума. Ами Джейк, попита Чери. Той вече знае, че сме говорили с теб той няма да каже на никого. Успокои Дарал жена си. Едно от децата повика майка си и прекъсна разговора. Мама господин Фриланд е на верандата. Да влезе ли? После друго момче, някъде към 5-6 годишно, дотича в кухнята. Той имаше лице покрито с лунички и бе наследило къдравата коса на майка си. Джон Патрик доведи господин Фриланд в кухнята. Момчето не обърна никакво внимание на майка си. Мушна се до Мишел и се вкопчи в ръката й няма да ви притесняваме повече, каза Тео и се надигна. Прочетох документите, Даръл. Няма нужда да ги вземам със себе си. Не може да си тръгнете сега, каза Чери. Господин Фриланд дойде чак до тук, за да се запознае. Та иде няма да е редно да си тръгнете, без да се запознаете. Той и без това е имал път насам, измърмори Дарал, забил поглед в покривката. Те усети, че това е лъжа. Господин Фриланд също ли има правен проблем? Попита той Мишел. Тя се усмихна и бързо смени темата. Джон Патрик, каза на детето, което се мутаеше край нея. Това е моят приятел Тео Бюканан. Той е дошъл чак от Бостън, за да лови риба по нашите места. Джон Патрик кимна. Вече знам кой е. Всички знаят. Доктор Майк, може ли да кажете на брат си, че трябва да дойде пак? И ще кажете ли на Джон Пол да побърза, защото си оставих топката в задния двор? Ами трябва. Лоис да не се е върнала? Попита Мишел. Момчето явно мисли, че се е върнала. Ким надарал. Ще получи азва от тревоги заради нея. Не сме виждали Лоис от месец. Но Джон Патрик още се тревожи, че тя може да се появи неочаквано. Не може да си прибере топката от двора, докато брат ти не ни навести отново, а и не пуска никой друг да иде в двора да му я донесе. Налага се да простирам прането от страни на къщата, за да го успокоя. На нашия Джон Патрик му дай да се тревожи за нещо. Каза чери на Тео, сякаш това щеше да обясни странното поведение на детето. Джон Патрик е кръстен на брата на доктор Майк, Джон Пол, вметна дарал. Нали ще му кажете? Мишел прегърна момчето. Веднага, щом го видя, ще му кажа, че искаш да ви навести. А сега спри да се тревожиш, Джон Патрик. Добре, прошепна момчето. Този мъж, който седи до теб. Тео, Джон Патрик кимна. Какво за него? Попита Мишел. Може ли да го питам нещо? Можеш да ме питаш всичко, каквото искаш, обади се Тео. Джон Патрик се изправи и се обърна към Тео. Въпреки че младият мъж нямаше много опит в общуването с деца, смяташе, че може да се справи с едно 6-годишно момче. Какво искаш да знаеш? Момчето не се смути. Облегна се на крака на Тео, погледна го право в очите и изрече на един дъх. Татко каза, че големия Джейк разправил, че имаш пистолет. Наистина ли? въпросът го изненада. Да, имам пистолет, но няма да го носи още дълго. Скоро ще върна пистолета обясни той на детето. Не обичам уражията, но сега го носиш. Да! Въодушевлението на момчето от този факт доста разтревожи Тео и той реши, че няма да е зле да изнесе кратка лекция за опасностите, които крият оръжията и че те изобщо не са играчки. Докато се чудеше как да изложи това по достъпен за едно 6-годишно дете начин, Джон Патрик продължи с въпросите. А ще можеш ли да излезеш на двора? Искаш да отида в задния ви двор ли? Джон Патрик кимна сериозно. Тео погледна Мишел и забеляза пламъчето в очите й. Става ли? Попита момчето. Става, съгласи се Тел. И какво искаш да направя, като изляза навън. Можеш ли да застреляш, Лойс? Знаеше, че детето ще му зададе този въпрос. Но все пак се шокира доста от него. Остана безмълвен. Не, Тео, няма да застреля, Луис. Каза бащата раздразнено. Не искаш приятелят на доктор Майк да си навлече неприятности с закона, нали? Не е, татко, не искам. Така е по-добре, каза Мишел. Тя потупа момчето, за да го успокои. Ако те остреля по Луис, това много ще я е ядоса. А тя е много зла, когато е ядосана. Обясни детето на Тео. Входната врата изтрака веднъж, после още веднъж и още веднъж. Върви си изми ръцете за вечеря. Каза Чери на Джон Патрик. Момчето изгледа Тео разочаровано и тръгна към чешмата. Кръвожаден мълчуган, какво ще кажеш? Прошепна Тео на Мишел. Голям е сладур. Отвърна му тя. Ако бях на мястото на Лойс, щях да избягам в гората. Вратата отново хлопна и изведнъж подът под краката на Тео започна да вибрира. Сякаш стадо бикове тичаше в дневната. Няколко момчета на най-различна възраст и ръст пристигнаха в кухнята. Тео загуби броя им малко след пет. Господин Фриланд влезе последен в претъпканата кухня. Елият се притисна до хладилника, за да му направи път. Господин Фриланд можеше да мине за един от синовете на семейството, само дето беше с риза и вратовръзка. Беше малко над метър и 50 и бета тънък като клечка. Носеше дебели очила с рогови рамки, които постоянно се плъзгаха надолу по носа му. Той ги наместваше с показалеца си. «Господин Фриланд е учителят по музика в гимназията», обясни Даръл. «Приятно ми е, господин Фриланд». Две от момчетата стояха зад стола на тело, и той не можеше да помръдне от мястото си. Протегна ръка да се ръкува с Фриланд. Наричайте ме Конрад, моля ви, настоя учителят. Чери, Даръл!» кимна той на домакините. После се обърна към Мишел и кимна и на нея. Майк, здравей, Конрад, кимна му Чери. Как е Били? Били е жена ми, обясни Конрад на Тео. Много е добре. Бебето вече ни вдига само поведнъж на нощ, така че и двамата успяваме да поспим. Били ви праща много поздрави. Момчета, дръпнете се и направете място на господин Фриланд да седне до Тео, за да си поговорят, каза Чери. Последва сложно разместване в кухнята, докато децата заемаха местата си на масата. Тео се премести по-плътно до Мишел, за да направи място на Конрад. Мога да седна само за минута-две, каза Конрад, докато се настаняваше. Били ме чака за вечеря. Той насочи вниманието си изцяло към Тео и каза, Дарал и Чери разбират колко е важно образованието за осемте им момчета. Искат всичките им деца да отидат в колеж. Тео кимна. Не беше сигурен какво се очаква да каже. Елият има добър успех. Ще кандидатства за стипендия, но ли ще получи. Продължи Конрад. Елият е умно момче и се труди много. Благодаря, Конрад. Обади се Дарал, сякаш правеха комплимент на него, а не на сина му. Мислим, че Елият би могъл да получи пълна стипендия, с твоя помощ. Но как мога да помогна аз? Попита Тео задачен, като му осигуриш футболна стипендия. Тео примигна. Моля, Елиот има нужния талант, каза Конрад. Може да стане много добър с подходящи напътствия. Всички заговориха едновременно. Отборът на Сейнт Клеер бе победи миналата година. Обясни Чери на Тео, а в същото време Дарел каза. Звучи като невъзможна цел, но ти можеш да се справиш. Големият Джейк те похвали много. Каза, че имаш и връзки. Допълни Конрад. Тео се обърна към Мишел. Защо ли не се отчудвам, че баща ти стои зад това? Тя свира мене и се усмихна. Татко те харесва. Джейк мисли, че ако видят как нашето момче блести на игрището, ще му направят предложение и ще му дадат пълна стипендия. Обясни Даръл. Тео вдигна ръка. Чакайте малко. Те не обърнаха внимание на протестите му. Винаги се търсят добри защитници. Вметна Конрад. Точно така, съгласи се Дарал. Но Джейк смята, че Елият е толкова бърз, че може да играе и в атака. Мишел сръгател в ребрата, за да привлече вниманието му. Треньори от колежите ходят на мачовете на Сейнт Клер да търсят таланти. Сега пък Конрад сръгател да се обърне към него. Защо не започваме? Да започваме? Попита Тео, като разтриваше слепоочията си. Какво да започваме? Конрат извади някакви листи от задния джоб на панталона си и ги постави на масата. После бръкна в джоба на ризата си, извади едно по-малко лище хартия и отчукан жълт молив и погледна Тео въпросително. В кой колеж си учил? Моля! Конрат повтори въпроса. В Мичиган, отговори Тео. Защо искаш да знаеш? Това е голям колеж, нали? Попита Чери. Да, кимна Конрад. Сигурно е и хубав, отбеляза Даръл. Тео обиколи с поглед масата и забеляза, че всички, включително и децата, го гледат. Всички, изглежда, бяха наясно какво ставаше. Всички, освен него. Джейк ли предложи да ме разпитате за колежите? попита той. Никой не отговори на въпроса му. Конрад продължи. И си играл футбол, нали? Да. После си учил право. Това не бе въпрос но те окимна. Точно така. В Мичиган ли получи юридическата си диплома? Какво за Бога ставаше? Не. Завърших право и Бией на изток. Какво е Бией? Попита Чери. Бизнес администрация, обясни и Мишел. И право. Не го забравяйте, каза Даръл със страхопочитание. Ами да, доста хора завършват. Конрад го прекъсна. Къде точно си учил? Йейл. О, Боже, това е хубаво училище. Обади се Чери. Конрад кимна. Предполагам, че си имал впечатляващ успех. Не греша, нали? Попита той, докато бясно си записваше нещо. Изведнъж му прищрака. Тео не разбираше как не се бе сетил по-рано. Учителят го интервюираше за работа в гимназията. Тео реши, че ще се наложи да си поговори добре с Джейк при първа възможност. За да се кротне, сигурно още си пазиш старите наръчници. Попита Конрад. Наръчници. Футболните наръчници с схеми и диаграми, подсказа му Мишел. Тя се усмихваше сладко и видимо се забавляваше при вида на неговото смущение и объркване. Тео реши, че трябва да си поговори насаме и с нея. Добре, отидохме прекалено далече, каза той решително. Трябва веднага да изясня едно недоразумение. Като спрях да заредя на бензиностанцията на път за Боан, имаше едно момче. Не можа да продължи, защото Мишел го прекъсна. Тя постави ръката си върху неговата и каза «Нали си пазиш старите футболни наръчници? Защо мислиш така? Всеки мъж си ги пази. Ами да, всъщност пазя някой от тях. Но, добави той бързо, те са прибрани с другите ми вектории на тавана. Не може ли някой от братята ти да ти ги изпрати? Ще го помолиш да ги прати по куриер. И после какво? Можеш да дойдеш с мен на следващата тренировка и да огледаш отбора». Елият настоя. Много ще се радваме. Всички започнаха да говорят за отбора, всички освен Джон Патрик. Момчето се опитваше да измъкне пистолета на Тео. Тео постоянно буташе ръката му. Имаше чувството, че внезапно е попаднал в чужда страна, където никой не разбира и дума от това, което той казва. Аз не съм треньор по футбол, извика той. Когато всички млъкнаха, той кимна настойчиво. Точно така. Чухте ме. Не съм треньор по футбол най-после бе поел контрола над ситуацията и се почувства необикновено доволен от себе си. Облегна се и изчака те да осмислят истината. Неговото изявление не ги смути. Момчетата учат с огромно желание, каза Конрад. Но аз няма да ти оказвам натиск, Тео. Не, в никакъв случай. В Боан не постъпваме по този начин. Нали, Даръл?» Ние не настояваме. Не настояваме. Конрад откъсна парче от листа, Наведе се над масата и записа нещо. После го сгъна и отново погледна Тео. Директорът на училището е в Мемфис, но говорих с него по телефона преди да дойда тук. Побутна сгънатия лист към Тео. И двамата смятаме, че това ще те задоволи. После се изправи и кимна на Чери. Не мога да карам Били да ме чака повече. Извинете, че ви прекъснах вечерята. Тео, очаквам да те видя на тренировката утре. Майк знае къде и кога. Той подаде на Тео големите листове, които бе оставил до сгънатата бележка, ръкува се с него и му каза, че се радва, задето са се запознали, после си проправи път до вратата. Спря на прага. Случайно да имаш разрешително за учител, Тео. Не, така и очаквах, но държах все пак да попитам. Няма нищо. Не се тревожи. Ще го уредим заедно при тези специални обстоятелства. Довиждане. Тео не се втурна след Фриланд, за да му обясни, че бърка. Реши, че може да изчака до тренировката на следващия ден. Далеч от хаоса, който го заобикаляше в малката кухня, здравият разум щеше да надделее. Мамо, кога ще ядем? попита Джон Патрик. Веднага слагам масата. Ние трябва да тръгваме, каза Тел на Мишел. Ще останете ли за вечеря? попита Чери. Има достатъчно храна за всички. Той поклати глава. Бих приел поканата ти, но в момента стомахът ми не е съвсем добре. Хапнах от пилешката супа на Джейк и тя се оказа твърде люта за моя вкус. Стомахът още ме присвива. Това беше лъжа, но Мишел прецени, че е бил убедителен. Черик имаше съчувствено. Даръл гледаше малко подозрително. Винаги можем да предложим вечеря на гостите си. Той е от големия град, Даръл, напомни му Мишел, сякаш това обясняваше всичко. Бях забравил, каза той. Сигурно супата на Джейк може да разстрои стомаха ти ако не си свикнал да ядеш лютиво. Мога да ти направя чаша специален чай, предложи Чери. За нула време ще те оправи. Благодаря, с удоволствие ще го изпия. Дарал кимна. Тогава го направи Чери. Майк, ще ми смениш ли превръзката, така и така си тук. Така че те опи горещ, горчив чай в малката и задушна кухня, докато Мишел превързваше ръката на Дарал, а Чери хранеше децата. Джон Патрик настоя да премести чинията си до Тео и когато детето свърши с яденето, червата на Тео вече куркаха. Струваше му доста усилия на волята да не грабне от ръката на детето една от домашните корабийки. Тръгнаха си, след като Тео изпи третата си чаша чай. Джон Патрик хвана ръката на Тео и тържествено го изведе на верандата. Момчето подръпна Тео за ризата и каза «Утре имам рожден ден. Ще ми подариш ли подарък?» «Зависи», Отвърна Тео. Имаш ли нещо конкретно предвид? Може ли да дойдеш с по-голям пистолет? Той пусна ръката на Тео и хвърли поглед през рамото си. Не казвай на мама, че съм поискал подарък. Мишел вече бе слязла по стъпалата и чакаше Тео до колата. Страхотно дете, отбеляза Тео, докато изкарваше колата на пътя. Имам чувството, че ще четем за него след 15 години. Той е истински ангел. Той е кръвожаден, възрази Тео. Не разбирам. Той има поне четирима по-големи братя, нали така? Да. Защо тогава те не кажат на тази Лойс да го остави на мира? На времето аз много защитавах по-малките си братя и сестри. Не давах никой да ги тормози. Нали за това са големите братя? Още ли се грижи за тях така? Твоите братя не се ли грижат за теб? Опитват се. За щастие, Реми е в Колорадо, така че напоследък не може много да се бърка в живота ми, а Джон Пол винаги си е бил затворен. Разбира се, все още се появява у нас най-неочаквано. Мисля, че татко му праща сигнали за помощ от време на време. Джон Патрик им махаше трескаво. Мишел отвори прозореца си и помаха на момчето. Тео подкара обратно към Болан. Като хвърли поглед назад към момчето, поклати глава и каза: Казвам ти, това дете е необикновено. Тя се засмя. Съвсем нормално малко момче. Луис не е някоя съседка, нали? Значи си забелязал, че няма никакви къщи близо до тяхната. Нищо чудно, че работиш в Министерството на правосъдието. Много си наблюдателен. Хей, аз съм в отпуск, възрази той. Позволено ми е да съм с съ забавени реакции. Кажи сега, какво всъщност е Лоис? Опосум? Не, сигурно е миеща мечка. Боже, не е змия, нали? Змиите си издълбават дубки. Луис е женски алигатор. Той рязко натисна спирачката и едва не заби колата в един голям дъп в страни от пътя. Въпреки, че знаеше, че алигаторите живеят в тресавища, и той четеше научно-популярни списания и гледаше дискавари по телевизията от време на време, когато страдаше от бесъние, изобщо не му бе хрумнало, че тези опасни животни могат да се доближават толкова много до къщите. И кой човек със здрав разум би нарекал някой алигатор Лойс? Казваш ми, че има истински голям алигатор в задния двор на къщата им. Изражението му бе просто неописуемо. Сякаш току-що бе открил, че стават вълшебства. Точно това ти казвам. Женските алигатори много ревниво пазят територията си. Луи се решила, че задният двор и принадлежи. Преследва всеки, който стъпи там. Или поне така правеше, преди брат ми да я премести. А между впрочем, ще съм ти благодарна, ако не споменаваш това пред Бен Нелсън. Алигаторите са защитен вид и брат ми може да си навлече неприятности. На всички ли алигатори измисляте имена? Само на някой. Той разтри си. Милостиви Боже! Прошепна. Готов ли си да си тръгваш за Бостън? Не и преди да отида за риба. Кажи сега как да стигнем обратно до дома ти. Тя го опъти и преди той да усети. Вече бяха в Сейнт Клеер, където имаше тротуари. Когато зави на един напълно излишен светофар, Видя голямо тума на Макдоналдс да блести в далечината. А, въздъхна той цивилизация. Все още съм твърдо решена да ти приготвя здравословна вечеря, когато се приберем. Но предположих. Какво? Че заслужаваш награда? Така ли? Защо? Защото умираше от глад, докато седеше в кухнята и пиеше чай, защото не грабна онази бисквита от ръката на Джон Патрик. Въпреки, че го гледаше като гладен вълк, и защото. Какво позволи на татко да се възползва от теб? 16 глава. Беше минал цял ден от доставката на пакета. Камерон отново чакаше заедно с другите в библиотеката на Джон да се появи Далас, за да им предаде доклада на Мънк. Чакането го изнервеше. Боже мили, как бе стигнал до тук? Какво се бе случило с него? Имаше такива мечти, такива надежди, когато започваше. Къде се бе объркало всичко? сега се чувстваше хванат в капана на някаква зловеща игра, където трябваше да се надбягва с времето. Всеки изминал час го доближаваше до хлопването на железните решетки. «Не можем да седим така и да не правим нищо», – заяви Камерън. «Мина вече цял ден. Времето ни свършва. Трябва да направим нещо и то бързо». Престан се съгласи. Предлагам ви веднага да тръгнем за Боан. И какво смяташ да правим, когато стигнем там? Попита Джон. Всяко действие ще е по-добро от това да седим и да чакаме полицията да дойде да ни арестува. Настоя престън. Колкото повече чакаме. Камерън го прекъсна. Аз няма да чакам повече. Ако трябва да взема нещата в свои ръце, точно това и ще направя. Джон тропна с юмрук по бюрото. Няма да ходиш никъде. Изрева той. Замесени сме всички и няма да правиш нищо, за което другите не са съгласни. Ясен ли съм? И от кога ни стана лидер? измърмори Камерън. Потресен от яростния изблик на Джон, той се опита да си възвърне преимуществото. Не помня да съм гласувал за теб, сопна се той. Аз ви спечелих цяло състояние, настоя Джон. А това ме прави ваш лидер. Така няма да стигнем до никъде, каза Престън. Успокойте се и опитайте да се вразумите. Може би Далас ще ни донесе добри новини. Това е още един проблем, каза Камерън. Защо Мънк не докладва на някой от нас? Защо всичко трябва да минава през Далас? Ще му плащаме четиримата, трябва да имаме връзка с него винаги, когато пожелаем. Та аз дори не знам номера на мобилния телефон на Мънк. Мисля, че камера не е прав. Защо не говорим директно с Мънк? Захващате се за някакви дребнави подробности, каза Джон. Далас привлече Мънк, забравихте ли? А може би нашият убиец не желая да се вижда с четиримани, защото ни няма доверие. Глупости, възрази Престън. На Далас му харесва да го командва. Глупава игра на власт. Това е. Джон се подразни. Не ми пука изобщо на кого ще докладва. Стига да свърши работата. Далас стоеше на прага и слушаше разговора им. Искате номера на Мънк. 2231699. Доволен ли си сега, Камеран, Ами ти, Престан. Искате ли да ви дам и домашния му адрес? Дори и аз не го знам, но мога да му пусна опашка и да разбера, ако искате и тази информация. Кажи ми, че носиш добри новини. Каза Престън, като не обърна внимание на саркастичния тон. Ако ме питате дали Мънк е намерил пакета, отговорът е не. Още не е намерил проклетите документи. Попита Камеран невярващо. Пакетът сигурно е в болницата, каза Престън. Това е единственото място, което Мънк не е успял да претърси. Тогава го прати отново там настоя Камеран. Казах на Мънк да следи Ренърт, обясни Далас. Той не може да бъде на две места едновременно, а освен това вече претърси шкафчето и в болницата. Нали ви казах това, сещаш ли се Камеран? Дори една сестра му помогнала да потърси пакета в спешното. Не може да отиде там и да почне да отваря всички чекмеджета. Мисли с главата си. Не обичам му, му заключенията. Джон направи това изявление, като се люлееше напред-назад на стола си на бюрото. Не съм убеден, че Мишел Ренърт не е взела пакета със себе си, когато си е тръгнала от болницата. А и доколко подробно е претърсил мънк къщата и клиниката й. Може би е бързал. Глупости. Намеси се Далас. Той е професионалист, който си върши работата. А и защо не? Ще спечели страшно много пари в секундата, в която ни предаде пакета. Той желая да намери документите, не по-малко от нас самите. Престън се обърна към Джон и каза, «Дяволите да я вземат женати. Здравата ни го натресе. Я се вземи в ръце. Ние я убихме. Забравили», каза Далас. Камеран зарови лице в дланите си и облегна лакти на коленете си. «Джон, ти ни забърка в този кошмар, кучи син такъв». Джон запази спокойствие. «Каквото станало, станало», трябва да мислим за бъдещето. Камеран му изкръщя. Какво бъдеще? Ако не намерим онези документи, с нас е свършено. 17 глава. В гласовата поща на мобилния телефон на Тел бяха записани 6 съобщения. Той отиде в библиотеката да ги прослуша и да си запише някои неща, а Мишел се зае с вечерята. Когато свърши с съобщенията, Тео се обади на Ноа Клейбурн и го помоли да дойде от Билокси. Вечерята готова ли е? Гладен съм, попита той, когато се появи в кухнята. Не, не е готова, отвърна му Мишел. Това да не ти е пансион. Ще трябва да помогнеш. Тя взе ножа и започна да реже моркови и целина. Тео се облегна на мивката и се загледа в ръцете й. Много си добра. Всички така казват. Направо си като робот с този нож. Бърза, точна, впечатляващо. Знаеш как да накараш едно момиче да ти обърне внимание. Той грабна едно морковче и го лапна. Какво да ти помогна? Умирам от глад. Двойният чизбургер не те ли засити? Той беше само предястие. Можеш да запалиш скарата. Има кибрид в чекмеджето в дясно от теб. Скарата в задния двор ли е? Той погледна подозрително през прозореца и присви очи, за да различи нещо в сумрака. Разбира се, че е в задния двор. Какъв е проблемът? Трябва ли да се оглеждам за някоя лойс в двора? Не, Увери го тя. И после, точно както би казал баща й, дяволът в нея надделя, тя не можа да устои и добави: Разбира се, може Елвис да е в квартала. Вземи метлата със себе си, просто за всеки случай. Той се закова на място. Елвис, Мишел откъсна лист алуминиево фолио и струпа зеленчуците в средата му. Нашата местна знаменитост. Последният, който каза, че го е виждал, се кълнеше, че бил към 5 метра. Нарекли сте алигатор Елвис. Какво ви е на вас бе, хора? Не измисляме имена на всичките. Защити се тя. Само на по-впечатляващите. Шегуваш се за Елвис, нали? Тя се усмихна сладко. Общо взето. Общо взето е жестоко да измъчваш човек, който очевидно има фобия от алигатори Майк. Предпочитам да ме наричаш Мишел. А аз предпочитам да не се шегуваш за алигатори. Добре. Дадено. Защо да не мога да ти казвам Майк? Всички те наричат така. Тя внимателно сгъваше краищата на фолиото, когато му отговори. Не искам да си мислиш за мен като... Майк. Защо не? Не е много женствено. Колко мъже познаваш, които биха имали връзка с жена на име Майк? Какво? Няма значение. Стига с това, няма значение. Да не би да каза, че ако искаш да имаш връзка, тя го прекъсна. Не, не това исках да кажа. Просто не ми викай, Майк. А сега върви да запалиш скарата и престани да ме зяпаш, сякаш съм си загубила ума. Ако нещо те изплаши, пищи и аз ще изляза с метлата да те спася. Мъжете не пищят, а ти, Мишел, имаш извратено чувство за хумор. Той отново хвърли поглед през прозореца и каза «Подяволите, алигаторите излизат нощем, нали? Аз съм този, който си е загубил ума. Какво правя в това?» канеше се да каже забравено от Бога място, но се спря на време това диво място. Но тя отгадна какво искаше да каже той. Студеният блясък в очите й му го подсказа. Не знам, ти ми кажи, какво правиш тук? Дойдох да ловя риба, забрави ли? Не очаквах, че тук гъмжи от алигатори. За сега не си попаднал на нито един. Изтъкна тя. А и не си дошъл само заради риболова. Права си. Е, той свира мене. Може би търся нещо. Какво толкова? Сега той звучеше воинствено. Тя се обърна към мивката. Кажи ми какво е. Може да ти помогна да го намериш. Той излезе навън, без да й отговори. Мишел можа да разбере откъде се бе появило това внезапно напрежение. В единия момент се шегуваха, а в следващия Тео бе станал съвсем сериозен. На повърхността бе непринуден, готов да приеме всичко, което животът му поднасяше. Тихата вода, помисли си тя. В Тео Бюканан имаше много повече от хубавата му външност. Реши да не се тревожи. Ако той искаше да й каже какво смята да прави, щеше да го направи. Нямаше да му досажда с въпроси. Беше толкова приятна зной на вечер, че изядоха вечерята си на металната маса на верандата. Разговорът бе повърхностен и объркан, но това не се отрази на апетита на Тео. Той ядеше като баща и с неприкрито удоволствие. Когато свърши, не бе останала нито хапка храна. Ако ядях като теб, до сега да съм станала кръгла като топка, каза Мишел. Той се облегна назад и затвори очи. Толкова е спокойно тук, чуват се само жабите и штурците. Тя не искаше да разстрои стомаха му, затова не спомена, че звуците в далечината бяха от алигатори. Беше израснала в мочурищата и дори не ги забелязваше. Но имаше чувството, че едно градско момче доста ще се стресне от подобно обяснение. Тео настоя да измие чиниите, тъй като нямаше миялна машина, трябваше да ги измия на ръка. Докато той беше на мивката, Мишел прибра подправките от плота. После взе една кърпа и започна да суши измитите чинии. Как така не си се омъжила? попита той. Не ми остана време за това. Излизаш ли с някого в момента? Не. Браво, помисли си той. Нямаше намерение да се застоява в Боан, но докато бе тук, предпочиташе да не му се пречка някой мъж. Това е доста куравосърдечно. Опрекна се в следващия момент. Какво си мислиш? Попита тя. Гледаш много воинствено. Че съм егоист и негодник. Това си мисля. Чудя се как така мъжете не се изтрепват за теб. Само да те зърне и всеки мъж ще те разбере. Какво? Той се ухили. Че си страхотно парче. Тя направи гримаса. Много романтичен начин да направиш комплимент на едно момиче. Хей, аз съм от Бостън. Там мъжете са свикнали да бъдат прями. А има ли мъже наоколо, от които ти да се интересуваш? Защо искаш да знаеш? Просто съм любопитен. Мисля, че Бен Нелсън би искал да се пробва, но аз няма да го насърча. Бен е приятен, но как да ти кажа, между нас няма химия. Разбираш ли какво имам предвид? Разбира се, като химията между нас двамата. Моля, чуме. Той подаде една чиния за сушене, но забеляза, че не е изплакнал пяната и бързо я дръпна, за да измие. Иска ти се да скочиш отгоре ми още от минутата, когато ме видя в бара на баща ти. Той стреляше право в целта, но тя нямаше намерение да го признае. Да ти скоча? Надали. Просто наричам нещата с истинските им имена. И как по-точно ти хрумна тази идея? Видях я в очите ти. Не е възможно. Така ли? Тя се подсмихна. Беше прекалено заед да зяпаш краката ми. Той не се смути изобщо. Краката ти си ги бива. Ще призная, че има известно физическо привличане, но това е съвсем здравословно. Това началото на лекция за хормоните ли е. Зависи колко дълго ще се наложи да стоя тук и да чакам да измиеш купата. Не ми е с често чинии, че нали? Какво намекваш? Че си много бавен. Подхождам бавно и спокойно към всяка работа. Не това, което каза той а начинът по който го каза, накара сърцето й да подскочи. Дали бе такъв и в леглото? О, Боже, това пък откъде и е хрумна. Бил си женен, нали? Попита тя рязко. Да, бях, но не бях добър съпруг. И жена ти е починала. Да. Мишел се пресегна и прибра чинията в шкафа. Татко ми го каза. Как стана? Той и подаде купата от салатата. Защо искаш да знаеш? Така. Интересувам се, призна си тя. Ако мислиш, че прекалявам с въпросите, кажи ми и ще спра. Не, няма нищо. Умря в автомобилна злополука. О, Тео, съжалявам. Преди колко време стана катастрофата? Не беше катастрофа. Нямаше абсолютно никакво чувство в гласа му. Със същия тон можеше да обсъжда капещия кран на чешмата. Така ли? Той въздъхна. Не, не беше катастрофа. Знаеш ли какво? за пръв път, откакто се случи преди 4 години, казвам това на глас. Тя отгадна по тона му, че предпочита да сменят темата. Но тя не любопитстваше. Ако са му трябвали 4 години да си признае истината, може би беше време да я изрече цялата. Самоубийство ли беше? И да, и не. Той подаде следващата купа. Не мисля, че е искала да се самоубие. Поне не го е планирала. Беше тръгнала към смъртта по заобиколния път. Тоест, алкохол и наркотици. Мишел замълча и изчака той да продължи. Смесваше алкохола с всякакви хапчета и Бог знае какво още влизаше в тялото й. Смъртоносна комбинация. Беше неконтролируема зад вулана. Излетя с колата от един мост в залива. Ужасен край, не мислиш ли? Не изчака отговора й. Съмнявам се дали изобщо е осъзнала какво става с нея и благодаря на Бога, че е била сама в колата. Тя мобилизира цялата си воля, за да не реагира на казаното. Тео бе горд човек и Мишел знаеше, че ако прояви съчувствие или състрадание, той ще се затвори, а тя не искаше това. Приятелите ти и семейството ти, някой от тях знае ли какво се е случило всъщност? Не. Бях сигурен, че Ник е отгатнал нещо, но той никога не отвори дума. Може би е очаквал ти да започнеш разговора. Да, може би. Мишел не знаеше докъде може да продължи. Облегна се на мивката, сгъна грижливо кърпата и попита. Виниш себе си за -то ли? Той свира мене, сякаш въпросът бе маловажен. Примирих се с това, което се случи. То със сигурност ме убеди, че не съм подходящ за брак. Поставях всичко останало преди брака си. Трябваше да й обръщам повече внимание, безспорно. Бях толкова заед с работата си, работех по 20 часа на ден, че не забелязвах какво става в къщи. По дяволите знаех, че пие, но не осъзнавах, че пиенето и се е превърнало в проблем. Мисля, че на това му викат да си заровиш главата в пясъка. Тя е направила този избор. Знам, че ще прозвучи жестоко, но ти не си наливал алкохола и хапчетата в гърлото й. Тя го е правила. Бракът е партньорство. Аз не изпълних моята страна от сделката. Тя беше... Крехка. Да, крехка. Имаше нужда от помощ, но аз бях сляп и не забелязвах. Може би не съм искал да забележа. Мисля, че е добре, че ти най-после можеш да говориш за случилото се. Може би така ще се освободиш. От какво да се освободя? От гнева и от болката, от вината. Не ми се прави на психиатър. Той подаде една голяма лъжица, после изпразни водата от мивката. Готово, свърших. Имаш ли още въпроси? Или можем да сменим темата? Тя искаше да го попита дали е обичал жена си, но не посмя. Бяха стигнали до границата, която той бе поставил. Добре е да сменим темата. Вечерята свърши. И. Помолих те да изчакаш докато вечеряме. А сега искам да ми кажеш какво мислиш за тая вандалщина в клиниката ми. Добре? Съгласи се той. Ей, сега се връщам. Той излезе от кухнята и тръгна към стълбите. Къде отиваш? Извика тя след него. Ще донеса лаптопа си долу в библиотеката. Трябва да го включа и да проверя електронната си поща. Той спря на най-горното стъпало и я погледна. Надявам се да разполагам с някои отговори. После ще поговорим. Мишел се върна в кухнята и изми плотовете. После изгаси лампите и се качи горе. Застана на вратата на спалнята за гости. Ще си взема душ. Имах дълъг ден. Той стоеше надвесен над леглото и отключваше куфърчето си. Вече бе изпразнил пътната си чанта. Дрехите му бяха сгънати върху скрина. В стаята цареше бъркотия. Пред прозорците имаше струпани кашони. Мишел не бе чистила с прахосмокачка пода и бе сигурна, че в има паяжини. Използвам тази стая за склад, каза тя. А и това старо легло ще ти бъде много неудобно. Мислиш ли, ти си по-дълъг от него, а матракът е целият на буци. Не се тревожи. Мога да спя навсякъде. Все пак се чувствам виновна. Мисля, че можеш да спиш на моето легло. То е двойно. Охо! Той се изправи и изгледа Мишел много значително. Мишел веднага разгада погледа му. Беше гледала достатъчно филми и познаваше достатъчно мъже, за да сбърка това изражение. Тео докарваше специалния поглед по-секси от Мел Гибсън – а тя адски си падаше по мел. Стига! Нареди му тя и се засмя. Спри веднага! Той повдигна едната си вежда. О, Боже! Сега пък се правеше на Кари Грант. Какво да спра? Попита той невинно. Какво можеше да му каже? Спри да ме гледаш, сякаш съм ти предложила да се разсъблечеш и да правиш див, страстен секс с мен. Няма значение. Е, искаш ли? Да спя в леглото ти? Страхотна покана. Моля, искаш да спим в едно легло? О Боже, точно това искаше тя. От колко време не бе спала с мъж? Не помнеше. Сигурно защото връзката бе завършила катастрофално и тя я бе изхвърлила от паметта си. Бавно и спокойно. О Боже! Гърлото й се стегна, сякаш се задушаваше. Не мисля, че това е добра идея. Той пристъпи към нея. Защо не? Ако беше 30 години по-стара, щеше да си помисли, че е връхлитът горещи вълни. Почувства цялото си тяло пламнало и смъка си поедах. Хормоните в тялото й забушуваха. Чувстваше главата си олекнала. Ако той пристъпеше още крачка към нея, тя бе сигурна, че ще припадне. А това щеше да е адски възбуждащо. Не само мъжете се нуждаеха от студен душ, за да потушат сексуалните си апетити. Имаше чувството, че трябва да влезе в фризера. Той бе виновен за обърканите и мисли. Той я гледаше по онзи начин в края на краищата. Той бавно напредваше към нея, очевидно давайки и възможност да вземе решение. Краката й бяха като циментирани в пода, а стомахът й започна да се присвива. Това ще ослужни всичко. Как? Ще правим секс и после. Страхотен секс. Поправи я той. Ще правим страхотен секс. Накара я да мисли за това и погледът в очите му и подсказваше, че и той мисли за същото. Тя кимна. Опита се да преглътне, но гърлото й бе съвсем пресъхнало. Сърцето й биеше до пръсване. Вероятно, 160 удара в минута. Пулсът й беше неравномерен. Супер, помисли си Мишел, един привлекателен мъж флиртува с нея и тя изпада в вентрикулна фибрилация звезда. Ако той направеше още една крачка, тя щеше да се строполи в несвяст. Това би било страхотно. Докладът на патолога щеше да сочи като причина за смъртта внезапно спиране на сърдечната дейност. Звезда спиране на ефективната дейност на сърдечните камери. Бележка на преводача, той спря на една крачка от нея. Нежно погали бузата и с пръсти, после повдигна брадичката й, принуждавайки я да го погледне. Тя се чувстваше тромава и несигурна, докато не забеляза смеха в очите му. Е, какво си мислиш? попита той. Сякаш не знаеше. Че ме караш да се побърквам, Тео, и е добре да разбереш, преди да сме отишли по-далече. Да, попита той тихо. Ръката му се премести на врата и почти я е опари с топлината си. Какво? Каза, че трябва да разбера нещо. Сега галеше врата й. Тя усети по гръбнака си нежни. Да, така е, кимна. Не, е, исках да кажа. Дишай, помисли си тя. Поеми си дълбоко дъх. И се опитай да си върнеш разсъдъка. Добре, ето какво исках да ти кажа. Аз не си падам по случайен секс. Трябва да имам стабилна връзка с един мъж преди да легна с него. Не вярвам в секса за разтоварване. Тя се насили да се усмихне, за да разпръсне поне малко напрежението и добави. Аз съм динозавър. Споменах ли ти, че обичам динозаврите? О, Боже, въздъхна мислено тя. О, Боже, Пръстите му нежно си играеха с косата в основата на врата й. «Косата ти е толкова мека!» – прошепна той. И е като огън на цвят. Наследила съм червената коса и луничките от майка си. Каза тя, вкопчила се в първата рационална мисъл. Споменах ли, че харесвам жени с лунички? Обземаме неодържимо желание да целуна всяка луничка по-отделно. Имам лунички по цялото тяло. Ще стигнем и до тях. Главата й отново олекна. Не, няма. Ще видим. Колко бе самонадеян. Той наистина трябваше да поработи върху този си недостатък и тя щеше да му го каже, когато мислите и се избистреха. Точно сега бе прекалено заета с усилието да се задържи на краката си. Този мъж я възбуждаше с всяко свое докосване. Всяко нервно окончание в тялото й откликваше на допира му. В мига, в който Мишел осъзна, че купне да го освободи от дрехите му, тя се дръпна назад, Избута внимателно ръката му. Краката й бяха омекнали, но успя да се обърне и да стигне до спалнята си. Докато затваряше вратата, направи грешка да погледне към него. Той стоеше облегнат на рамката на вратата и се усмихваше. Нямаше да му позволи да разбере колко силно и въздействаше. Господин Тешкаря от големия град трябваше да освои един урок. Нямаше да получи своето. Ако си играеш с мен, ще трябва да плащаш за последствията. Каза тя. Можеш да си вземеш студен душ след мен? Беше ли се издала? Твърде късно осъзна какво е казала. Ще си взема един студен душ, защото ми стана горещо. Обясни тя. Но разбра, че така само е влушила още повече ситуацията. Мишел, извика я той провлечено. Да, още не съм започнал да си играя с теб. Тя затвори вратата и се облегна на нея. О, Боже, прошепна само. 18-та глава. Мишел изброяваше всички причини, поради които не трябваше и нямаше да се забърка с Тео. Беше стигнала до 20, когато той почука на вратата на банята. Още не съм влязла под душа. Да, знам. Просто се чудех дали искаш да ти свържа компютъра. Намерил си го. Тя открехна вратата и надникна навън, като стисна халата си на гърдите. Нямаше как да го пропусна. Спънах се в един от кашоните. Когато слагах дрехите си в пералнята. Е, искаш ли или не? Да ми свържеш компютъра. Да! Тя затвори вратата пред лицето му и започна отново с изброяването. Когато стигна до номер 23, че ще се наложи да смени чаршафите, осъзна, че реагира отчаяно и се върна към причина номер 1. Този мъж щеше да разбие сърцето й. Младата жена стъпи във ваната и пусна душа с максимална сила. Ледената вода я накара да изтене. Промени температурата и остави топлата вода да я успокои. След като изми косата си с шампуан, вече беше възвърнала обичайното си невъзмутимо състояние. «Ще си играе с нея, как ли пък не. Не бе толкова лесно да я манипулира човек», каза си тя, докато решеше заплетените кичури на косата си, после включи сешоара. Той сигурно бе взискателен любовник. «По дяволите», прошепна тя. Бавно и спокойно. Щеше ли някога да успее да прогони тези думи от главата си? Сякаш постоянно си повтаряше някаква песен. Изми си зъбите, намаза лицето си с увлажняващ крем и се взря в отражението си в огледалото. Признай си, прошепна тя. Искаш да спиш с него? Поклати глава. Така ли беше? Добре, иска да прави секс с него. И какво лошо има в това? Абсолютно нищо. Тя просто си фантазира, а фантазиите са здравословна функция на човешката психика. Да осъществяваш фантазиите си е съвсем друго нещо. Причина номер едно – разбиването на сърцето. Вече съм минала през всичко това, преживяла съм го. Прошепна си тя. Не, нямаше да се забърква с Тео Бюканан. Така, че не облече една от късите нощнички, които носеше обикновено. Вместо това извади синята си копринена пижама от най-долното чекмедже на скрина закопча всичките й копчета, включително най-горното. Яката на столче че чувствителната й кожа под брадичката. Посегна да обуе сините си чехли, но се отказа и изрови едни стари бели пантофи изпод леглото си. Вчеса косата си назад, за да не влиза в очите й, сложи си малко безцветен гланц за устни и после потършува издрешника, докато намери стария си бял халат. Подгъват му се влачеше по пода. Халатът беше с копчета и тя ги закопча всичките. Имаше и колан. Върза го на възел. После се погледна в огледалото. Добре, каза си доволно. Приличаше на монахиня. Тео беше в библиотеката. Беше извадил компютъра и всичко останало от кашоните, и когато тя слезе долу, компютърът бе свързан и работеше. Тео четеше нещо на монитора. Той надникна над рамката на очилата си и погледът му замръзна. За частица от секундата отбеляза всички дребни детайли. Че синият цвят на пижамата е същият като цвета на очите й, че косата пада върху раменете й с красиви червеникави отблясъци от меката светлина и колко красива изглежда дори и без никакъв грим. Беше се облякла за лягане. В случай, че леглото й се намираше на Северния полюс. Мишел може и да познаваше мъжете като лекар, но определено си нямаше понятие от начина им на мислене. Всички тези дрехи. Само го караха да си фантазира какво има под тях. Въображението му се отприщи, и той си представи как сваля дрехите една по една, преди да се пъхне заедно с нея между чершафите. Подяволите, не мисли за това, спря се той. За Бога, не мисли за меката копринена на кожа под тези дрехи. Мишел се доближи до бюрото. Беше смутена заради начина по който той я гледаше, затова се заигра нервно с колана си и попита: Е, какво мислиш? Тео! Повика го тя, когато той не отговори нищо. На лицето му се бе появила странна усмивка и той се взираше в краката й. Какво има? Да не очакваш буря тази вечер? Ръката й се вдигна към гърлото. Стана ми хладно. Той се разсмя. Наистина. Настоя тя. Става ми студено, когато климатикът работи. Включих го заради теб. Аха! Почувства се глупаво, задето не се връзваше на лъжата й хубави пантофи. Благодаря. Ако си свършил с подигравките, можеш да ми отговориш на въпроса. Какво мислиш за компютъра ми? Доста е старичък. Ще престанеш ли да зяпаш чехлите ми? Раздразнена, тя се опря на бюрото и свали пантофите. Тео отново се разсмя, защото видя, че носи и чорапи. Сега пък какво ти е смешно. Зачудих се дали не си обул и киолоти. Нямам киолоти. Сряза го тя. А сега ще отговориш ли на въпроса ми? Компютърът ми работи ли или не? Откъде си се здобила с него? Брат ми Реми ми го даде. Купи го от магазин за втора употреба последния път, когато си беше вкъщи. Не ми е останало време да го включа. Аз самата съм в къщата от две седмици. Джон Пол искаше да лакира още веднъж подовете. Ако познаваш брат ми, ще знаеш, че прави нещата, само когато той си реши. До сега използвах компютъра в болницата. Знам, че този е стар, но някой ден, когато мога да си го позволя, ще си купя нов. Те опостави монитора въгъла на бюрото, намести клавиатурата така, както мислеше, че ще е най-удобно, после се облегна на мекия кожен стол. Значи, ако някой наистина те преследва, не е мъж, на когото си разбила сърцето. Това вече го обсъдихме. Сега ще го обсъдим отново. Тя не възрази. Не, не съм имала връзка с никого. Освен това, аз съм лекар. Аз не разбивам сърца, а ги... Лекуваш. Знам. Лаптопът му бе отворен на срещуположния край на бюрото. Беше съвсем тънък и очевидно скъп. Докато Мишел го оглеждаше, едно голямо червено е за подскача по екрана. След това се чу еднократен звуков сигнал. Имаш поща. Той се пресегна, натисна един клавиш и видя кой му бе изпратил съобщението. Мишел успя да прочете името, преди той да натисне друг клавиш и да изгаси екрана. Мишел не бе сигурна, дали той изчаква, защото предполага, че съобщението не е важно или защото не иска тя да го види. Кой е Ноа? Един приятел. Прочетох името. Обясни тя, въпреки че Тео не попита нищо. Нали с него говори по телефона по-рано? Да, той се обади. Явно е на компютъра си, защото му пратих съобщение преди няколко минути, докато ти беше в банята, а вече ми е отговорил. Ако искаш да прочетеш съобщението сега, ще отида в другата стая. Не, няма нищо. Можеш да го прочетеш заедно с мен, обаче няма да го разбереш. Прекалено сложно ли е? Преди тя да се засегне, те обясни. Прекалено в стил, Ноа. Ако го познаваше, щеше да разбереш. Той има е изключително откачено чувство за хумор. Казано от теб, това звучи като комплимент. Така е, кимна той. В неговата работа помага да си малко откачен. Тел натисна друг клавиш и изчака. Мишел се наведе над рамото му, за да види съобщението. Беше съвсем мъгляво. Нямаше никакъв смисъл. Закодирано ли е? Не. Отвърна той рязко, защото искаше тя да се отдръпне. Усещаше аромата на шампуана и топлината на мекото й тяло. Заля го приятна вълна от възбуда. Представи си как я придърпва в скута си и я целува, докато останат без дъх. После даде простор на фантазията си и си представи разни други неща, които искаше да прави с нея. Щеше да започне от пръстите на краката й и да се придвижва нагоре, докато не разкопчее всяко копче и не. Коя е Мери Бет? Моля, но пише, че е забравил да ти благодари, че си му услужил с Мери Бет последния път, когато бил в Бостън. Вие да не си разменяте жени. Мери Бет е рибарска лодка. Поканих Ноя да дойде до Болан, за да идем заедно за риба. Разказах му за турнира и той иска да го запиша. Направо се побърква в билокси. Той е там на едно обучение и изкучае адски. Обърна се отново към монитора, свали очилата си и ги остави на бюрото. Беше му трудно да се концентрира. В момента можеше единствено да се въздържа да не я награби. Какво по дяволите му ставаше? Мишел бе осложнение от което най-малко имаше нужда сега. Тя не бе от жените, с които можеш да се повеселиш и после да ги изоставиш без огризения. А той нямаше да остане дълго тук. Знаеше, че това е абсурдно. Бе дошъл в Боан заради нея, но... Тя го побутна с пръст по рамото, за да привлече вниманието му. Кой е свещеника? Отец Том Мадън. Той ни е като брат. Когато започваше колежа, се премести да живее при нас. На възрастта на Ник е и двамата са първи приятели. Учиха заедно в университета. Ник ще се жени за малката сестра на Томи. А защо Ноа му вика свещеника? Защото, както казва Ноа, това го вбесява. Затова го прави. А Томи го търпи. Защо? Защото Ноа едва не умря, докато спасяваше живота на Томи. Той направо побърква Томи, но всъщност двамата са добри приятели. Тримата ходим за риба от време на време. Тя кимна и попита. А последното изречение на Ноа. Какво значи, а за другото? Няма проблем. Значи е наясно, че тук не съм в свои води и ще провери някои неща, за които го помолих. Отговорът ти е също толкова неясен, колкото неговото съобщение. Тя се отдалечи от бюрото и отвори портала, който свързваше библиотеката с дневната. Върху канапето имаше разпилени медицински списания. Тя ги събра на купчина – остави ги на масичката до канапето и седна, като въздъхна шумно. Вдигна коса, за да разхлади малко врата си. Боже, колко и беше горещо! Дебелият халат я задушаваше. Тя взе едно списание, за да си повее с него, но осъзна колко издайнически ще бъде този жест и го остави бързо. Тео се облегна на стола си и хвърли поглед към открехнатата врата. Добре ли си? Нещо си зачервена. Нищо не обягваше от погледа му. Просто съм изморена. В колко часа стана тази сутрин? В 4 или 5. Той дописа нещо на компютъра си. Ще го оставя включен, каза той. После се изправи, протегна се и разкърши рамене. Напомняше и на голяма котка. Как така си носиш лаптопа? Да си проверяваш електронната поща, докато ловиш риба ли? Той ми е като мобилния телефон. Никъде не тръгвам без него. Искаш ли нещо за пиене? Не, благодаря. Но ти си вземи каквото искаш. Тео отиде в кухнята, взе си диетична кола от хладилника, после претърси килера. Намери една неотворена котия бисквити с намалено съдържание на мазнини и я отнесе в дневната. Седна на големия футьойл, изрита обувките си и вдигна крака на табуретката. Остави колата си върху една картонена котия наблизо, вдигна бисквитите и попита: Искаш ли от тези? Току-що си измих зъбите ти никога ли не се засищаш? Не из такива храни. Той отвори котията и започна да унищожава бисквитите. Обадих се на няколко приятели и хванах двама-трима стажанти да направят някои проучвания. Задачата не е трудна, така че се надявам да ми пратят информацията с електронната поща още тази вечер и до утре всичко да е готово. От Министерството те карат да работиш и през отпуска. Не, работих по случая с захарната фабрика. Тя се надигна. Така ли? Мислиш ли, че ще можеш да помогнеш на Даръл и семейството му? Ще опитам. Ти какво знаеш за братята Карсън? Не много, призна тя. Трябва да поговориш за тях, Статко. Той ги познава от години. Ще може да отговори на въпросите ти. Градчето е малко, така че всичко се разчува. Всеки знае всичко за другите. Обаче никой не знае за нападението на клиниката, отбеляза той. Обмислих нещата и не вярвам, че е дело на някакви младежи. А какво мислиш? Мисля, че е дело на един човек. Може да греша, но не ми се вярва. Имаше модел. Не разбирам, какво значи модел. Имаше порядък в хаоса. Влязал е през задната врата, но прозорецът на приемната беше щупен. Щупил го е докато е бил вътре. Това бе лесно за разгадаване. Пърченцата стъкло го доказваха. Какво друго? Аз не съм специалист по такива разследвания. Работя за прокуратурата. Но ако са били младежи, които са търсили наркотици, както предполагат баща ти и твоят приятел Бен Нелсън, защо стаите за прегледи са почти невредими? Витрините и ключалките на шкафчетата бяха щупени. Да, но иглите и празните кочани с рецепти си стояха. Ами картоните, Мишел, защо ще си губят времето да ровят изкотиите с картони? Може би просто са вадели всичко наред. Не ми се стори като случай на вандализъм. Младежите, които биха направили подобно нещо, те си носят собствени материали. Какво искаш да кажеш? Спрейовете. Човекът, който е направил това, е използвал твоите флакони, за да нашари стаите. Това ме кара да си мисля, че не е дошъл подготвен да къса и цапа. И чувалите с буклук. Сякаш някой бе търсил нещо в тях. Нямаше дръскотини по ключалката на задната врата, което ми подсказва, че е имал необходимите инструменти и е знаел как да ги използва. Като професионалист. Той не отговори. Но ще пристигне утре. Ако нямаш нищо против, искам да не пипаш нищо в клиниката, докато той не я огледа. Но само утре. Да. Добре? Съгласи се тя. Приятелките изщяха да пристигнат, за да й помогнат на следващия ден. Можеше да почака до тогава. Но какво работи? Той не й отговори конкретно, само каза «От ФБР, без повече обяснения. ФБР, тя не можа да скрие оплахата си. Значи мислиш, че той е прекъсна. Не си прави прибързани заключения. Но е приятел на семейството ми и си помислих, че ще е добра идея да го повикам да огледа клиниката. Да ми каже мнението си. Освен това е наблизо в Билокси и много обича да ходи за риба. Ден-два в Болан ще са като кратка вакансия за него. Оценявам помощта му. И твоята също, но се чудя дали не правим от мухата слон. Може да е било съвсем случайно нападение. Не вярваш на това, признай си. Тя разтрисля по очията си. Не, май не вярвам. Не мисля, че и Бен вярва, че са го направили младежи. Призна тя. Той обиколи клиниката с мен и двамата забелязахме, че край прозореца нямаше никакви отпечатъци от стъпки. Тревата беше още мокра. Предната нощ валя силен дъжд. Би трябвало да има следи от стъпки. Тогава защо спори с мен откъде са влезли? Тя свира мене. Сигурно защото ми се иска всичко да е просто и лесно. Знаеш ли каква бе първата мисъл, която ми хрумна, когато видях кабинета си? Каква? Че някой ме мрази много силно. И това ме плаши. Постоянно си блъскам главата, кой може да е. Но честно казано, съвсем отскоро съм в града и нямам врагове. Дай ми два-три месеца и тогава ще имам списък с врагове по дълъг от ръката ми. Съмнявам се, каза той. Човекът, който е бил в кабинета ти, е загубил напълно контрол над себе си. Но сигурно ще ни подскаже някои идеи, той лапна нова бисквита. Без малко сирене или фъстъчено масло, бисквитите бяха съвсем безвкусни, но той все пак ги ядеше. Хората като нао ловят престъпниците и ги пращат в затвора. Нещо такова. Ти и поне не се тревожиш, че някой иска да те застреля. Точно така. Бързото му съгласие бе лъжа, разбира се. Бяха стреляли по него, бяха горители, хапали, били, плюли, докато си вършеше работата. Дори бяха пращали наемен убиец по петите му. Два пъти, доколкото си спомняше. А когато се зае с семейството на Леон, получаваше заплахи ежедневно. Имам една теория, каза тя. Да я чуем. Той ровеше по дъното на котията, търсейки последното парченце от безвкусните бисквити. Един от пациентите на доктор Робинсън се опитваше да открадне картона си. Защо? Не знам. Мислех, че може да е заради някаква заразна болест или изобщо заради някаква диагноза. Не е искал за страхователната компания или семейството му да научат и е решил да открадне картона си. Знам, че това е доста отвлечено. Но не измислих никакво друго обяснение за скъсаните картони. Доктор Робинсън, даде ли ти списък на пациентите си? Да! Имаше разпечатка на имената, беше поставена в един кафяв плик, закрепен за една от котиите. Не е имал много пациенти предвид времето, което е прекарал тук. Доколкото съм чувала, доктор Робинсън се е нуждаел от няколко урока по тактичност. Обиждал пациентите си, поради което те не са били многобройни. Точно така. След като Ноа огледа клиниката и ни каже какво мисли, ще сравниш картоните с имената от списъка, за да провериш дали някой картон липсва. Стига списъкът да е оцелял. Тео кимна. Мисля също така, че трябва да се обадиш на Робинсън и да го попиташ дали е имал някакви по-трудни пациенти. Знаеш как да попиташ. Да, добре. Сигурно си пази и копия от списъка на пациентите в случай, че ни потрябва. Той забеляза, че тя разтрива врата си. Главоболие или имаш? Леко. Май бих могъл да ти помогна. Той стана и се премести на дивана до нея. Постави една възглавница на пода между краката си и каза да седне там, за да разтрие врата й. Предложението бе неустоимо. Тя се настани между коленете му и опъна крака. Той постави ръце на раменете й, но бързо ги дръпна. Свали си халата. Тя разкопча копчетата, развърза колана и изхлузи халата. Сега си свали и горнището на пижамата. Добър опит. Той се ухили. Добре, тогава разкопче и горните копчета. Тя разкопча три копчета, за да може той да стигне до кожата й. Прекалено късно осъзна какво прави. Големите му топли ръце докосваха голата й кожа и, о боже, бе много приятно. Кожата ти е мека. Тя затвори очи. Трябваше да го накара да спре. Колко безразсъдно бе това. Те обе причината да се чувства толкова напрегната, а сега положението ставаше още по-нетърпимо. Да, определено трябваше да го накара да спре. Вместо това наведе глава на страни, за да може да разтрие схванатия и врат. Знаеш ли какво си помислих, когато те видях за пръв път? Че съм неостоима. Подразни го тя. Толкова неостоима, че трябваше да повърнеш отгоре ми. Никога няма да спреш да ми напомняш това, нали? Вероятно не. Не бях на себе си от болка. Напомни и той. Но не за това ти говорех. След операцията, когато дойде в стаята ми и започна да ми разказваш за Боан, за клиниката и хората, които живеят тук, знаеш ли какво си помислих? Че искаш да спра да говоря, за да можеш да поспиш. Той дръпна леко косата й. Говоря ти сериозно. Искам да ти кажа, защо всъщност дойдох в Боан. Тонът на гласа му и подсказа, че не се шегува. Извинявай, какво си мислеше? Че искам това, което ти имаш. Нима? Видях нещо вътре в теб. Нещо, което и аз имах, когато започвах живота си, но което съм загубил някъде през годините. Това не ме беше притеснявало, докато не срещнах теб. Ти ме накара да поискам отново да го намеря, ако е възможно. И какво е то? Страст. Тя не разбра. Страст към работата. Страст да промениш нещо. Мишел замълча за момент. Не искам да променям света, Тео. Само се надявам да знача нещо в малкото ъгълче, в което живея. Мишел застана на колене и се обърна към него. Ти не мислиш ли, че значиш нещо? Попита тя, удивена. Да, разбира се, че знача нещо, каза той съвсем делово. Просто съм загубил ентусиазма си за работа. Не съм сигурен какво не ми е наред. Мъжете, които изпращам в затвора, те са като гризачи. Затваряме един, на негово място се появяват трима. Това е потискащо. Мисля, че си прегорял. Работил си твърде много след смъртта на жена си. Не си си оставил време за развлечения. Откъде знаеш? Ти ми каза, че обичаш да ме историш нещо с ръцете си, но каза също, че не си имал време за хобито си през последните четири години. С други думи, след смърта на жена си. Тя усети, че той иска да я прекъсне, така че бързо добави. Същото се отнася и за риболова. Каза ми, че на времето често си ходел за риба, но думите ти прозвучаха така, сякаш това е било в някакъв минал живот. Достатъчно дълго си се наказвал, Тео. Трябва да се освободиш. Инстинктивната му реакция бе да й каже, че не е дошъл в Боан на психоанализа и че иска тя да го остави на мира. Беше оцелила прекалено близо до болното място, но всъщност му беше казала нещо, което той вече знаеше. През последните четири години той бързаше с всички сили, само и само да не му остане време да мисли за това, че не бе успял да спаси жена си. Вината го измъчваше от толкова време. Беше го лишила от енергия, от ентусиазъм, от страст. Имаш нужда да се отпуснеш и една-две седмици да се носиш по течението. Това предписание на лекаря ли е? Да! Ще се почувстваш съживен. Обещавам ти. Тя се тревожеше за него. Виждаше го в очите й. Боже, колко бе сладка! И какво щеше да прави той? Започваше да я харесва много повече, отколкото бе очаквал. И ако решиш да се върнеш в Бостън, ще гледаш на живота по съвсем нов начин. Ако се върна, имах предвид, когато се върнеш, поправи се тя. В интерес на истината не искаше да мисли за Бостън или работата си, или бъдещето, или каквото и да било друго, и това бе съвсем нетипично за него. Той обичаше да планира всичко, от край време бе такъв, а сега не искаше да прави никакви планове. Искаше да прави точно това, което му предлагаше Мишел да се отпусне по течението. Странно, каза той. Кое? Ти, аз. Сякаш съдбата ни събра. Тя се усмихна. Ти си пълен с противоречия, Тео. Адвокат с романтична душа. Кой би повярвал, че това е възможно? Тео реши да разсее напрежението. Беше толкова лесно и забавно да дразни Мишел, а и тя не оставаше назад. Харесваше му да я смущава. Важната докторка лесно се изчервяваше. Знаеш ли какво още си помислих, когато те видях? Попита той с закачлива усмивка. Не е какво, попита тя подозрително. Че си секси. Много секси. О, прозвуча като въздишка. Какво? О Боже! Заради торбестия зелен гащеризон, нали? Униформата на хирурзите е много възбуждаща. Онази готина маска скриваше най-хубавото в теб. Луничките ми. Не е устата ти. О, Боже! О, Боже! Те определено знаеше как да флиртува. Можеше да я накара да потръпне от болка и да се задъха от възбуда едновременно. Тя се усмихна сладко. Все още не си видял най-хубавото в мен. Той повдигна вежда по онзи чудесен начин на Ла Карри Грант. Охо! Провлече той. Сега вече възбуди любопитството ми. Ще ми кажеш ли, кое е то? Не. Искаш да прекарам половината нощ в чуден, е ли? Много и се искаше това да стане. Искаше и се и той да се поизмъчи така, както се измъчваше тя всеки път, когато той я поглеждаше. Мишел знаеше, че ще й бъде трудно да заспи тази нощ. Защо да страда от бесания само тя? Каквото повикало, такова се обадило, помисли си тя изведнъж се почувства много доволна от себе си. Тел може и да беше майстор в сексуалните закачки, но тя най-после бе успяла да му отвърне. Не бе чак толкова задръстена. Ако си играеш с мен, ще платиш за последствията. Искаш ли да се позабавляваме? Попита той. Тя се засмя. Не. Ако си сигурна. Сигурна съм. Тогава най-добре си закупчей горнището. Тя погледна пижамата си и стена. Горнището й бе напълно разкопчано. Подяволите тези копринени копчета. Все се разкопчаваха. Гърдите й бяха покрити, но не съвсем. Ужасена, тя трескаво се закопча. Лицето й бе пламнало от смущение, когато го погледна. Защо не ми каза? Шегуваш ли се? Защо да го правя? На мен ми беше приятно. И не ме гледай така. Не съм те разкопчал аз. Аз съм невинен очевидец. Тя седна на пети и облече халата си. Ще си лягам, благодаря за масажа. Помогна ми. Той се наведе напред, обхвана с длани лицето й и я целуна. Остата й бе толкова мека и топла и сладка. Имаше вкус на мента. Целуваше я без да бърза, изчаквайки тя да му отвърне, без да я притиска. Тя не бе подготвена за това. Не бе очаквала, че той ще я целуне, докато устните му не докоснаха нейните. Не устоя. Трябваше, но не можа. Устните й се разтвориха. Той продължи да я целува и тя напълно се предаде. Беше негова и двамата го знаеха. Той рязко се отдръпна. Приятни са нища. Какво? Лека нощ. А, да, щях да си лягам. Очите му блестяха тържествуващо. Знаеше какво и бе причинил току-що. Тя се бе разтопила в ръцете му. Боже, какво щеше да се случи, ако правеха любов? Сигурно щеше напълно да се побърка. Как той успяваше да се овладее толкова бързо и ефикасно? Опит и дисциплина, обясни си тя, когато се изправи и излезе от стаята. Тя, от друга страна, явно имаше дисциплина, колкото и зайците. Една целувка и бе готова да зачене от него. Боже, това бе отвратително! Как можеше той да се целува толкова страхотно? Тя избута косата от лицето си. Господинът от големия град сигурно щеше да я изяде жива, ако не овладееше емоциите си. Не бе толкова неопитна. Беше имала връзка и преди, и тогава бе убедена, че ще се омъжи за този човек. Обаче той не се целуваше като Тео и не я караше да се чувства толкова жива и желана. Подяволите! Мишел се препъна в подгава на халата си, докато се качваше по стълбите. Веднага, щом стигна до спалнята си, захвърли халата на стола после си легна. Остана там около 5 секунди, после стана и слезе долу. Тео се беше върнал на бюрото и пишеше нещо на лаптопа си. «Слушай какво?» – почти извика тя. «Да!» – попита той и пръстите му замръзнаха над клавиатурата. «Просто исках да знаеш». «Какво? Аз съм много добър хирург. Докато ти си трупал опит и си се чукал наляво и надясно и използвам тази дума точно». «Да!» попита той. Въгълчетата на устата му играеше усмивка. Тя заби пръст в гърдите му. Аз съм била заета да се уча как се използва скалпелът. Просто исках да знаеш. Какво да знам? Попита, когато тя спря рязко. Изведнъж главата й се изпразни. Няколко секунди минаха в мълчание. Тя сви съкрушено рамене и промълви. Не знам. Без да каже нито дума повече, излезе от стаята. Можеше ли да си представи по-голяма глупачка? Съмнявам се, прошепна тя, когато се пъхна в леглото. Чувстваше се като Давид, който малко преди битката с голят е разбрал, че е забравил прашката си. Изтена силно, претърколи се по корем, придърпа възглавницата върху главата си и затвори очи. Той я побъркваше. 19-та глава. Мънк мразеше наблюденията. Стоеше в сянката на една плачеща върба и гледаше къщата на доктор Ренард. Изчаквайки да се увери, че тя си е легнала, за да се прибере и той в мотела си и да поспи няколко часа. Разбира се, първо трябваше да прослуша всички записани телефонни съобщения. Разтри бедрото си, сякаш да се успокои, защото бе скъсал най-хубавия си спортен панталон, докато се катереше, за да сложи подслушвателното устройство. Стоеше там часове наред, чакаше и гледаше, замисляйки се за миналите си задачи обичаше да изпипва всеки детайл. Не беше зъл и със сигурност не изпитваше перверзно удоволствие, докато мислеше за жертвите си. Не целта му бе да направи преценка на работата си и да я анализира. Какви грешки бе допуснал? Какво можеше да направи, за да стане по-добър? Извличаше си полуки от всяка задача, която поемаше. Съпругата в Билокси държеше зареден пистолет под възглавницата си. Ако мъжът и знаеше за това, Явно бе пропуснал да го съобщи на Мънк. Така за малко да отнесат собствената му глава, но за щастие той успя да се пребори с нея и да измъкне пистолета от ръцете й. После я уби с него, вместо да губи ценни секунди, като се опитва да я задуши. Очаквай неочакваното. Това бе първият урок. После унази тинейджърка в Метер. Изпълнението му нази нощ бе далеч от съвършенството и като обърнеше поглед назад, осъзнаваше, че е имал късмет, задето никой не го бе видял. Беше се задържал прекалено дълго. Щеше да си тръгне веднага, щом свърши работата, но вместо това се загледа в един филм по телевизията. Всъщност странното бе това, че Мънк никога преди това не бе гледал телевизия. Чувстваше се прекалено интелигентен, за да зяпа глупостите, които кабелните телевизии пускаха, за да вцепенят и без това вцепенените умове, на лапачите на бира и чипс. Този филм беше нещо различно. И изключително забавно, филмът тък му бе започнал, когато мънк се вмъкна в спалнята на жертвата. Още помнеше всяка подробност от онази нощ. Тапетите на бели и розови раета с миниатюрни розови пъпки, множеството плюшени играчки на леглото на жертвата розовите пердета. Тя бе най-младата му жертва, но този факт не го смути ни най-малко. В края на краищата това бе работа, като всички останали. Работа. Интересуваше го само да я свърши. И то както трябва. Музиката от видеото гърмеше. Жертвата беше будна, но беше надрусана и неадекватна. Въздухът бе пропит от тежък, сладникав мирис. Момичето бе облечено в къса синя тениска, седеше, опряло гръб на възглавниците, върху таблата на розовото легло, а в скута му имаше голям пакет чипс. Взираше се невиждащо в екрана, без да забелязва присъствието му. Той уби тинейджерката с усеяното от пъпки лице и мазна кафява коса като услуга. Срещу 25 000 долара, така че нейният добър татко да прибере за страховката от 300 000 долара, която бе направил на единственото си дете 6 месеца по-рано. В застрахователната полица имаше клауза за отвояване, което означаваше, че ако застрахованият умре при нещастен случай, застрахователят трябва да изплати двойно по-голяма сума. Бащата оцени високо работата на мънк. Разбира се, и въпреки че не се налагаше да обяснява защо желая смъртта на дъщеря си. Мънк се интересуваше единствено от парите. Призна, че отчаяно се е опитвал да се спаси от кредиторите си и това е бил единственият изход ех бащина любов, няма като нея на света. Докато я убиваше, мънк чу диалога във филма и след минута две бе запленен. Избута краката на мъртвото момиче на страни, седна в края на леглото и изгледа филма до края, като през цялото време дъвчеше чипс. Тък му се приготви да си тръгва, когато чу, че вратата на гаража се отваря. Успя да се измъкне за секунди, но сега, като се сещаше какъв глупав риск бе поел, осъзна, че е извадил голям късмет. Каква полка си бе извлякал от преживяното? Влизай и излизай възможно най-бързо. Мънк вярваше, че значително е подобрил работата си в сравнение с онези ранни убийства. С Катрин се справи без никакви проблеми. Отново погледна към прозореца на лекарката. Стоеше будна до много по-късно, отколкото бе очаквал, но пък нали имаше гост. Когато Мънк я проследи до лебедът, забеляза мъжа сред тълпата от грамогласни, тъпи тинейджери. Младежите го заобиколиха от всички страни и започнаха да викат, за да привлекат вниманието му. Викаха му тренер. Очаквай неочакваното. Той се обади на Далас, продиктува му номера на колата и поиска пълна проверка. Лампата в спалнята и е най-после изгасна. Мънки изчака още половин час, за да се увери, че тя си е легнала – после тихо се промъкна до мястото, където бе скрил колата си. Подкара към мотела в сент Клер, където прослуша записа на телефонните обаждания, разочарова се, че не чу нищо съществено, нагласи будилника си и най-после си легна. 20 глава. Имаше несъмнени преимущества в това да работиш за правителството и да познаваш високопоставени личности. В 10 сутринта Тео вече разполагаше с цялата информация, от която се нуждаеше относно братята Карсън. Това, което бе научил за тези мошеници, здравата го ядоса. Вече разполагаше и с всички искове и писмени предупреждения, които трябваше да се подадат, благодарение на старателните стажанти в службата си и експедитивните кориерски услуги. Това, което Тео планираше да направи, съвсем не бе традиционно, и вероятно би било отхвърлено в съда, но за сега това не го тревожеше. Надяваше се да разреши проблема на Дарал, преди двамата братя да се ориентират. От това, което бе научил за адвокатите на двамата братя, съдеше, че те са дребни играчи, които твърде късно щяха да осъзнаят, че са били манипулирани. Те разполагаше и с още едно предимство, което не бе използвал досега. Като служител на Министерство на правосъдието, Можеше успешно да сплаши тези дребни хитреци с данъчната служба. Подсвиркваше си весело, докато приготвяше закуската. Мишел влезе в кухнята, точно когато той подреждаше масата. Самата Мишел изглеждаше доста апетитна. Облечена в тесни избелели дънки, които подчертаваха дългите й крака, и прилепнала бяла тениска, която изтигаше точно над Пъпа, тя му се стори още по-секси от предната вечер. А не бе предполагал, че това е възможно. Бог да му е на помощ. Тази жена ставаше все по-привлекателна. Тео й подаде чаша сок. Искаш ли да се повеселиш? Не това бяха първите думи, които тя очакваше да чуе. Как по-точно? попита тя предпазливо. По адрес на захарната фабрика. Не й се вярваше, но всъщност се почувства леко разочарована. А? Да, да, разбира се. Мога ли да ти помогна? Естествено, но първо си изяж закуската. Всичко е готово. Обичам да готвя, добави той ентусиазирано, сякаш току-що бе осъзнал този факт. Действа ми успокояващо. Тя погледна масата и се засмя. Да отвориш котия с корнфлейкс и да извадиш млякото от хладилника не може да се нарече готвене. Направих и кафе, похвали се той, което на прост език означава, че си натиснал едно копче. Аз бях заредила кафе машината с нощи. Той предложи стол, подуши парфюма й и веднага пожела да се приближи още повече до нея, но вместо това се дръпна назад и се облегна на чешмата. Изглеждаш добре днес. Тя придърпа края на тениската си. Не намираш ли, че тази блузка е твърде тясна? Защо мислиш, казах, че изглеждаш добре? Всеки път, когато я облека, веднага я свалям и обличам нещо друго. Сега са модерни такива, добави тя, сякаш се защитаваше. Подари ми я приятелката ми, Мери Ан, и каза, че трябва да ми открива пъпа. Той издърпа избелялата си синя тениска нагоре, докато му се показа пъпът. Ако модата е такава, я се присъединявам. Ще се преоблека, каза тя, за да отвлече вниманието си от стегнатия му плосък корем. Те обе в отвратително добра форма, което бе истинско чудо предвид количеството вредна храна, която поглъщаше. Харесва ми как си облечена, възпротиви се той. Не, ще се преоблека, каза тя отново. Трудно ми е да се чувствам удобно в кожата си напоследък. Какво имаш предвид? Прекарах толкова години в опити да не приличам на момиче. Той помисли, че тя се шегува и се засмя. Така е, настоя тя. Докато учех медицина, правех всичко възможно да умалуважа очевидния факт, че съм жена. Но защо? попита той удивен. Деканът на единия от факултетите бе изключително предобеден срещу жените лекарки и правеше всичко възможно, за да вгорчи живота ни. Беше голям гадняр, добави Мишел. Той и приятелите му ходеха да пият с момчетата от курса, като преди това засипваше момичетата с курсови работи и допълнителни задачи. Не ми тежеше, но не ми харесваше двойният стандарт. Ако някоя студентка се оплачеше, положението ставаше още по-лошо. Единствената альтернатива бе да отпадне, каквото всъщност бе желанието на декана. Изведнъж се усмихна. Една вечер, докато с няколко колешки се наливахме с маргарити, се досетихме какво е обяснението. И какво беше то? Ами, че деканът се страхува от нас. Не забравяй, че в този момент бяхме изтощени и доста замаяни от текилата. А измислихте ли някаква причина да се страхува от вас? умовете ни. Той е знаел истината. Каква истина? Че жените са много по-умни. Тя се засмя и добави. Страхът и несигурността са били в основата на неговата предобеденост. Помня, че в онзи момент това прозрение ни се стори гениално. Не, че не беше вярно, но ние бяхме твърде пияни, за да го оценим или признаем. Сега естествено си знам, че това е пълна глупост. Не сме били нито повече, нито по-малко способни от мъжете лекари. Все пак това, че успяхме да му се надсмеем и да се почувстваме доволни от себе си, ни помогна много в онези трудни времена. Стажът ти също ли бе толкова труден? Не, стажът бе съвсем различен. С всички ни се отнасяха по един и същ стереотипен начин по 20 часа на ден, 7 дни в седмицата. Нямаше значение, че съм жена. Трябваше само да умея да тичам бързо. Беше много тежко да издържиш физически, призна тя научих се как да подремвам права за 15 минути. Имах късмета да се обучавам при един много способен хирург. Той беше отвратителен, но двамата се спогаждахме. Тогава почти не събличах униформата, изобщо не помислях за мода. Моята лекарка е жена. Без майтап. Да, тя ми извади апендикса. Аз не съм твоя лекарка. Ако беше така, щях да те поставя на диета за ограничаване на мазнините и султа. Споменах ли, че не харесвам лекарката си и никога не спазвам съветите й. Що се отнася до дрехите, няма значение какво носиш, Мишел. Мъжете ще се заглеждат по теб, независимо с какво си облечена. Само се надявам, братята Карсън, да не се зазяпат през прозореца по теб, докато аз правя всичко възможно да им изкарам акала от страх. Ще използваш такава тактика. Супер. Мислех, че ще одобриш. Какво искаш да кажеш с това, че ще зяпат през прозореца? Не може ли да вляза с теб? Съжалявам. Няма да ги видиш как се потят. Защо не? Защото не искам да чуеш това, което ще им кажа. Човек никога не знае. Може да се наложи да даваш показания срещу мен в съда. Какво точно си планирал да направиш? Те овзе за от плота и седна срещу Мишел. Почакай, ще видиш. Той грабна котията с корнфлейкс и си сипа доста щедро. Повече ми харесва подсладеният корнфлейкс, отбеляза той, докато сипеше обилно захар. Ставаше и зле, дори само като го гледаше. Имам чувалче захар в килера. Защо не си го вземеш и да си хапваш направо от него? Скъпа, сарказмът рано сутрин не е добре дошъл. Искаш ли кафе? Кафето аз го направих, не забравяй. Обикновенно пия диетична кола за закуска. Той се засмя, а критикуваш моите хранителни навици. Тя си извади котийка кола от хладилника, отвори я и отпи продължително. Не звъни ли някой на вратата сутринта? Изпратиха ми някои документи по куриер от Нью Орлианс. Направо е удивително, че шофьорът намери къщата ти. Моите указания за адреса бяха доста мъгляви. Имаш офис в Нью Орлианс. Имам приятели там. След като говорих с Даръл, се обадих на някои приятели в Бостън. Тъй като не съм запознат с законите в Луизиана, се наложи да използвам връзките си. Според мен, ако един работник пострада, докато е на работа, има право на трудово обещетение. Има изключения. Какви? Ако работникът е направил нещо, с което да причини инцидента, например, ако е отишъл на работа пиян, може да му откажат обещетението. Или ако е използвал машина, за която е знаел, че е неисправна. Този аргумент ще използват братята Карсън, но ти си подготвен за него. Да, защо действаш толкова бързо? Не искам да карам Дарал да чака. Няма да остана тук дълго и искам да разреша този проблем преди да си тръгна. Тя сведе глава и се загледа в купичката с Корнфлекс. През цялото време знаеше, че Тео ще си замине. Разбира се, че знаеше. И това бе причината тя да се опитва да не се привързва към него имаше само една малка покнатина в нейния план. Колкото и да не искаше да си признае, тя желаеше да се вкопчи в него и да не го пусне да си отиде. Дяволите да го вземат. Той беше виновен за всичко. Ако не я бе целунал, тя нямаше да се чувства толкова нещастна сега. Нещо не е наред ли? Попита той. Не. Защо питаш? Изражението на лицето ти. Сякаш искаш да удариш някого. Просто си мислех. За какво? Тя избута недокоснатата си закуска на страна, облегна се назад и скръсти ръце. За неспецифичните вируси. В гласа й се прокрадна нотка воинственост. Това е последното нещо на света, което бих предположил. Вируси, Боже Господи! Неспецифични вируси! Поправи го тя. Добре е, неспецифични вируси. Така какво по-точно си мислеше за тях? Те са коварни и разрушителни заради начина, по който атакуват тялото в единия момент се чувстваш добре и бодър, а в следващия – гърлото ти е възпалено и цялото тяло те боли. Лимфните ти възли се подуват и не можеш да преглъщаш. И когато си мислиш, че не може да стане по-лошо, започваш да кашляш и получаваш най-различни вторични осложнения. Той се взира в нея няколко секунди и после попита. И си мислеше за това защото. Защото ти ще си заминеш за това. Тя повдигна рамене. Защото съм лекар, и си мисля за такива неща. Добре ли се чувстваш? Да. Но кой знае как ще се чувствам след пет минути? Жестоко е. Как те нападат тези вируси? Съвсем неочаквано. Тя штракна с пръсти и кимна. Но ако не са смъртоносни, човек рано или късно ги побеждава, нали? Да, побеждава ги. Каза тя намусено. Какво по дяволите ти става? Имам чувството, че съм хванала някакъв вирус. Нали току-що каза, че се чувстваш добре? Изтъкна той. Не искам да говорим повече за това. Бълните хора ми действат потискащо. Мишел. Да? Ти си лекар. Нещо не разбирам, нали лекуваш болни хора по цял ден. Тя осъзна колко детински се държи и опита да измисли извинения за лудостта си. Не си падам по ранното ставане. Не правиш ли повечето операции рано сутрин? Да, но пациентите ми са вече по и не се интересуват в какво настроение съм. Ти добре ли спа? Попита тя, като съзнателно смени темата. Да. А ти? Да. Беше голямо облегчение, че телефонът не ме будеше. Твоят приятел, Ноа обади ли се вече? Не още. Той ще трябва да дойде до тук, за да му дадем ключ за клиниката. Ще трябва да го изчакаме. Но няма да се нуждае от ключ. А как ще влезе? Ще си отключи с шперц. Не се тревожи няма да щупи нищо. Гордее се с това, че е бърз и тих. Имате ли оговорка да се срещнете някъде в уречен час? Не, но това не ме притеснява. Но още ме намери. Какво си планирала за днес? След като не искаш да започвам с разчистването в клиниката, преди но да е огледал, днес съм свободна. Със сигурност трябва да се обадя на доктор Робинсън и да науча за трудните му пациенти, каза тя. И единственото друго нещо, което трябва да направя, е да те завлека на тренировката по футбол в 3 часа. Ти обеща на господин Фриланд да се отбиеш, а тъй като аз съм лекар на отбора, използвам това определение в доста широк смисъл. Трябва да присъствам на тренировката. Нуждаят се от лекар на тренировките? Попита той, ухилен. О, да! кимна тя. Момчетата доста често се контузват, когато се блъскат независимо, че носят шлемове и на коленки. Миналата седмица имаше едно извадено рамо, а преди два дни – едно доста лошо изкълчено коляно. Момчетата са ужасни, но не споменавай на никого, че съм го казала. Като говорим за господин Фриланд, той ти написа една цифра на ози лист хартия. Погледна ли я и беше ли впечатлен, както той очакваше? Да, прочетох цифрата. Не мога да кажа, че бях впечатлен. Значи си бил развеселен. Той кимна. Печеля за една седмица повече, отколкото той ми предложи като годишна заплата. Хората по тези места не са богати. Разбирам. Освен това съм сигурна, че той е предположил, че ще изкарваш пари и като работиш като адвокат. Аха! Ще си облечеш ли костюма, преди да отидем във фабриката? Какво им има на тези ми дрехи? Дънките. Подходящи ли са, когато се каниш да сплашваш някого? Няма значение с какво си облечен. Важно е държането. Кога ще си готова да тръгваме? Дай ми 10 минути. Тя натрупа чашите и чиниите в мивката и бързо се качи горе да смени блузата си с не толкова разголена. Междувременно Тео си приготви книжата. Докато изкарваше колата, Тео каза «Искам първо да се отбием в магазина Second End Victor. Знам, че е в Сейнт Клер, но ще трябва да ме опътиш. Лесно е, точно зад Макдоналдс. Добре, так му ще си купя едни картовки, за да издържа до обяда. Кръвта ти сигурно е гъста като сироп. Не, не! Имам нисък холестерол и достатъчно отважните важните съставки. Мишел го насочваше по улиците на Сейнт Клер. Тук зави наляво. Защо ще ходиш точно в този магазин? Ще купувам ограда. А, ето го. Той спря на паркинга, но остави двигателя запален и слезе. Вече се обадих да поръчам това, което ми трябва, така че няма да се бавя. Само трябва да платя, каза той и затвори вратата. Мишел изчака в колата, където климатикът работеше и бе приятно прохладно. Навън бе горещо и задушно, в прогнозата за времето бяха дали 80% вероятност за грамотевична буря след обед. Вдигна косата си и повяна врата си. Още не бе свикнала с влажния климат в Болан. Нито с забавеното темпо на живот. Беше свикнала вечно да търчи, а сега трябваше отново да свиква да не бърза. Тео се върна след 10 минути. Мишел умираше от любопитство, защо е решил да купува ограда, но нямаше намерение да задава въпроси. Ако той искаше да й каже, щеше да й каже, когато реши. Издържа, докато Тео паркира колата пред банката в Сейнт Клер, която бе точно на три пресечки от магазина. Ограда ли купи? Аха! Каква по-точно? Той преглеждаше купчината листи, които бе пъхнал между седалките. От стомана. Издърпа два листа, на които имаше официални на вид документи, слезе от колата и я заобиколи, за да й отвори вратата. Тя е ужасно скъпа. Струва си. И. И какво? И защо я купи? Нещо като утешителна награда. Защото няма да си купя по-голям пистолет. Той знаеше, че тя не разбира нищо. Мишел се беше качила в колата, когато малкият Джон Патрик му бе казал за рождения си ден. И в Бостън продават огради. Така е. Изведнъж и просветна. Това има ли нещо общо с Лоис? Луис коя? Мишел се предаде. Няма да ми кажеш така ли? Точно така. Аз съм силен и мълчалив мъж. Мразя силните и мълчаливи мъже. Те най-често страдат от инфаркти. Той отвори вратата широко. Скъпа, никога ли не мислиш за нещо друго, освен за медицина? Само ако знаеше. Откакто той бе дошъл, единственото нещо, за което тя успяваше да мисли, бе, че иска да спи с него. Но нямаше да му го признае. Разбира се, че мисля и за други неща. Искаш ли да знаеш какво си мисля в момента? Пак ли се разболяваш? Тя се засмя. Кога съм се разболявала? Те отръгна към охраната, после спря, за да направи път на Мишел да влезе първа. Знаеше, че пистолетът му ще задейства алармата. Показа служебната си карта на възрастния пазач и изчака. Постави кобура с пистолета и документите в специалното чекмедже. Пазачът махна на Тео да влезе. Как мога да ви помогна, господин полицай? Тео не го поправи. Имам оговорена среща с управителя на банката. Може ли да ме опътите къде е кабинетът му? Пазачът кимна енергично. Разбира се, господин Олбаше в дъното. Ще го видите на бюрото му зад стъклената стена. Благодаря. Тео настигна Мишел, посочи един стол в лаето пред кабинета на управителя и каза. Най-добре изчакай тук. Може да ми се наложи да използвам една мръсна дума там вътре. И коя ще бъде тя? Той се наведе до ухото и прошепна. Одит звезда. Звезда финансова ревизия. Бърет. Извинете, госпожо. Вие не сте ли момичето на големия Джейк? Пазачът бързаше към Мишел. Тя прошепна на Тео. Успех! и се обърна към възрастния мъж. Да, аз съм. Значи, вие сте докторката, нали? Той се представи и стисна ръката й. Чух какво е станало в клиниката. Жена ми Алис и аз тък му си казвахме колко е хубаво, че момичето на Джейк вече ще се грижи за нас. И двамата имаме нужда от добър лекар. Алис има проблем с артрита и мазолите. Не може да обуе неделните си обувки толкова я боли. А на мен ми има нещо на рамото. Някои дни изобщо не мога да вдигам дясната си ръка. Кога смятате да започнете да приемате пациенти? Надявам се след две-три седмици. Можем да изчакаме до тогава, каза той. Толкова дълго сме търпели болешките си. Тази работа ме отвлича да не мисля за болести. Замествам редовния пазач два дни в седмицата. Може да се каже, че работя колкото един банкер. Той се засмя на собствената си шега. После каза: Вижте това. Господин Олбаш има вид, сякаш ще получи удар. Лицето му е червено като домат и се поти като прасе. Определено не му харесва това, което му казва полицаят. Мишел се съгласи. Олбаш изглеждаше зле. Той прелистваше документите, които Тео бе поставил на бюрото му. После вдигна глава, колкото да хвърли един воинствен поглед на Тео. Мишел не виждаше лицето на Тео защото той бе с гръб към нея, но каквото и да казваше, докато стоеше надвесен над бюрото, очевидно произвеждаше силен ефект върху Олбаш. Управителят на банката протегна и двете си ръце. Все едно го ограбват и кимна решително. Мишел предположи защо. Тео явно бе използвал вълшебната дума. Той не стоя в кабинета на управителя твърде дълго и не се ръкува с него на излизане. Олбаш бе заед да попива пота от челото си. Тео спря на прага, и това, което каза на сбогуване, накара Олбаш внезапно да пребледнее. Изражението на Тео бе яростно, докато пресичаше флоето и се доближи до Мишел. Той забеляза, че тя го гледа, намигна й, после я хвана за ръка, кимна на пазача и пое към изхода, като почти влачеше Мишел след себе си. Тя изчака да стигнат до колата, за да разбере какво се бе е случило. Е, Олбаш не се зарадва, но ще сътрудничи. Всъщност, не му оставих избор, добави той, стон, който я впечатли. Сега какво? Още една спирка и после можем да обядваме. Кажи ми как да стигна до захарната фабрика. Тя му обясни. После попита какво точно е направил в банката. Олбаш имаше вид, сякаш ще припадне. Братята Карсън използват услугите на тази банка от създаването на фирмата си. Те са едни от най-големите вложители и това би трябвало да ти подскаже, Какви добри доходи си докарват тези кучи синове? Олбаш и Гари Карсън са приятели. Според Олбаш той е наистина чудесен човек. Ами брат му, Джим Карсън бил по-избухлив. Мисля, че Олбаш малко се страхува от него. Джим е този, който е отишъл в болницата и е уволнил Дарал. Нарочно действат по този начин, защото така постигат целите си. Като доброто Ченге и лошото Ченге. По-скоро лошото и по-лошото. Знаеш ли, Мога да се справя с някакъв дребен хитрец, който действа като невестулка по всяко време. Ако имам късмет днес, и двамата братя ще бъдат във фабриката и ще ги видя как изпълняват коронния си номер. Но каква бе целта на посещението ти в банката? Замразих сметките им. Тя избухна в смях. Това не може да е законно. Разбира се, че всички документи са олбаш подписани и заверени. Той трябва да ми сътрудничи, иначе ще му закова. Тео се спря на време. Мишел завърши изречението вместо него. Гърба за стената. Да. Защо постоянно си гледаш часовника? Времето е най-важно. Срещата ми с Гари Карсън е в 12.30. Оговорил си си среща. Естествено. Каза ли му по какъв повод искаш да се срещнете? И да разваля изненадата. Разбира се, че не му казах истината. Казах на секретарката му, че искам да правя някакъв бизнес с фабриката. Зави наляво на следващата пресечка. И карай направо около 4 км, фабриката е извън града. Добави тя. Значи Карсън си мисли, че е спечелил нов клиент. Точно така. Олбаш сигурно ще му се обади и ще му каже за посещението ти. Ще му се обади точно в един часа и нито минута по-рано, иначе ще изпратя аудитори да разпердушинят банката преди да е мигнал. Ще чака. Наистина ли можеш да го направиш? Той не й отговори. Тя изучава профила му няколко минути, после каза. Когато искаш нещо, не позволяваш нищо да ти попречи, нали? Точно така, не позволявам. Може би ще искаш да запомниш това. И винаги печелиш. Той е погледна. Как мислиш? Съвсем неусетно бе сменил темата. И двамата знаеха, че сега говорят за това. Как той щеше да постигне своето по отношение на нея? После Мишел си спомни какво и беше казал, преди още да разопакова багажа си предната вечер, че няма да се налага да ходи в нейното легло, че тя сама ще отиде при него. Когато адът замръзне, помисли си тя, обърна глава и се загледа през прозореца. После и хрумна още нещо и попита. Ами заплатите? Ако си замразил сметките им в банката, как ще плащат заплати? Съдът ще възложи на някого да пише чековете. Ами ако братята затворят фабриката просто от злоба печелят твърде много пари, за да я затворят, а и аз няма да им позволя. Можеш ли да го направиш? Разбира се. Ако не ми сътрудничат, когато приключа с тях, работниците ще са собственици на фабриката. Те увидя фабриката в далечината. Облаци пушек изригваха от комините, извисяващи се над двете огромни бетонни сгради. Колкото повече се приближаваха, толкова по-мрачно изглеждаше мястото. Мръсна сива фасада, Мръсни прозорци, но като цяло сградата не беше в лошо състояние. Тео спря на чакалистия паркинг, слезе и се огледа. Господин Бюканан, Тео се обърна по посока на гласа. Висок слаб мъж с делови костюм вървеше към колата. Конали? Да, сър. Всичко наред ли е? Конали вдигна кофарчето си. Да, сър. Току-що получих новини. Заведен е. Тео се наведе през отворената врата на колата и каза на Мишел: Имаш ли нещо против да изчакаш тук? Не. Но ако чуя изстрели, ще дойда. Тео се обърна към Конали, представи го на Мишел и обясни: Когато изляза, ти влизаш. Искам да чакаш до вратата. Той остави двигателя запален. Мишел откопча предпазния си колан, избута седалката назад и включи радиото. Пееше Уили Нелсън. Тя прие това за добър знак. Може би Тео нямаше да попадне на неприятности в края на краищата. Три песни и девет реклами по-късно. Тео излезе. Усмихна се на конали, докато се разминаваха на вратата. Тео бавно стигна до колата, отпусна се на седалката и подкара, още преди да е затворил вратата. Мишел едва успя да закопчее колана си, преди той да се изстреля по пътя. Измъкваш се по най-бързия възможен начин ли? Гладен съм но наблюдаваш огледалото за обратно виждане. Отбеляза тя. После се извърна на седалката си и погледна през задното стъкло. Просто съм предпазлив. Никога не се знае дали някой няма да измъкне карабина изпод бюрото си. Добре ли мина? Всъщност наистина мина добре. Гари Карсън е много мил човек. Не би могъл да прояви по-голямо разбиране. Иска да направи каквото е редно. Не мога да ти кажа колко пъти повтори това. Разбира се, спомена за вуалираната заплаха, че ще се наложи да закрие фабриката, защото, цитирам, едва закърпвали положението. А ти какво каза? Той се ухили. И смях се. Значи си бил тактичен. Тео се засмя. Разбира се. Това наистина ти допада, нали? Той сякаш се изненада от въпроса, но отговори. Така е. Приятно ми е, че ще помогна на Дарал. Много ми е приятно. Защото виждаш смисъла. Да, Разбира се, този случай е лесен. Трябва да го реша преди уикенда. Наистина ли мислиш, че можеш да уредиш нещата за два дни? Да, освен ако братята нямат скътани пари някъде на тайно място и не решат, че могат да издържат. Но дори и тогава няма да има значение. Те са нарушили толкова много закони, че могат да ги пратя зад решетките. А от службата за защита на околната среда могат доста да се развихрят в този завод. Избухливият брат стисна ли те за гърлото? Не. Мишел се усмихна. Изглеждаше разочарован. Така е. Исках да видя представлението им. Джим Карсън е в Нью Орлианс днес, но се очаква да се върне в болан към 6. Дари спомена, че ще изчака да съобщи на брат си лично, вместо по телефона, вероятно за да го накара да се разпени и да излее помията си отгоре ми. Предполагам, че Джим ще ми се обади някъде около 5 минути, след като Гари му съобщи новината. Случайно да си казал на Гари, къде ще бъдеш до вечера? Той се ухили. Може и да съм му споменал, че ще бъда в лебедът. Тя въздъхна. Значи може и да застреляш някого в крайна сметка. 21 глава. Новият училищен стадион бе впечатляващ. Футболният отбор, от друга страна, беше всичко друго, но не и впечатляващ. По преценка на Тео, играчите бяха невероятно слаби. Момчетата искаха да се изфукат пред него. Те имаха талант, просто не знаеха как да го използват. Конрад Фриланд крещеше с пълно гърло, за да надвика момчетата. Използваше свирката си толкова често, че те изобщо не й обръщаха внимание. Тренировката бе един оглушителен хаос. Конрад, най-после успя да накара първата група да се подреди в редица. Момчетата започнаха да се мотаят напред-назад, погрижливо поддържаното игрище като пилета без глави. Тео и Мишел стояха редом с учителя по музика на 50-метровата линия и гледаха. Сияещ от гордост, Конрад се обърна към Тео и попита. Как намираш новите си момчета? Тео реши да не обръща внимание, че нарече момчетата негови. Беше абсурдно да му приписват претенции за собственост над тази разгащена шайка и каза. Защо не разиграете някоя комбинация? А ние с Мишел ще седнем да погледаме. Минаха доста години, предупреди той. Но все пак бих могъл да ви дам някои предложения. Конрад го погледна объркан. Кимна към полето и каза. Това беше комбинацията. Моля? Вече видяхте комбинацията. Комбинацията. Вие имахте само един, Тео се опита да сдържи усмивката си, защото не искаше Конрад да помисли, че не приема тренировката на сериозно. Учителят по музика нервно подръпна яката си. Беше облечен като за концерт. С безупречно изгладена бяла риза, вратовръзка и тъмно син блейзър. Небето бе обсипано с дъждовни облаци и въздухът бе горещ и влажен. Тео предположи, че Конрад се задушава. Мишел го сръга. Добра игра! Какво ще кажеш? Тео не отговори. После Конрад каза. За сега сме усъвършенствали само една комбинация. Тази, която видяхте току-що. Наричаме е жилото. Ясно, кимна Тео, тъй като не му хрумнат какво да каже в тази безумна ситуация. Добре я правят, нали? Мишел отново сръга Тео. Той невъзмутимо насочи вниманието си към Конрад. Не искаше да обиди човека бе очевидно, че беше положил много усилия, за да накара недисциплинираните момчета да изпълняват нарежданията му, но Тео нямаше намерение да го лъже, така че просто кимна. Интересно, трябва да разберете моето положение и какво е постигнал отборът до сега. Продължи Конрад съвсем сериозно. Миналата година бе първата за отбора ни и треньорът. Ами той просто си взе шапката и напусна посредата на сезона. Разбира се, не беше спечелил нито един матч. Момчетата не знаят какво да правят, когато са на игрището. И аз не знам, призна си той. Дайте ми флейта и ще ви науча да свирите. Но това... Той махна с ръка. Това е извън възможностите ми. Затова отчаяно се нуждая от футболните ви ръководства и наръчници. Опитах се да върша добре работата си. Сигурен съм, че си направил всичко по силите си. Съгласи се Тео, опитвайки да измисли някаква, дори и дребна похвала. Дори търсих информация в интернет. Мога да ви разкажа историята на футбола като спорт, но не мога да обясня как трябва да се играе. Не мога да проумея нищо от всички тия схеми, които намерих в интернет. Купища кръгове и стрелкички, които ми се струват съвсем безсмислени. Той свали свирката от врата си и я подаде на тело. Виж какво ще можеш да направиш ти като треньор. Аз не съм. Конрад вече търчеше към автомата за студена вода. Треньор, завърши Тео. Мишел се наведе към него. Наистина са ужасни, нали? прошепна тя. Определено, кимна и. Тя се усмихна. Ще и да, да седна на сянка, докато свършиш. Добре, помисли си той. Една тренировка. Ще поговори с момчетата, ще им каже, че ще изпрати на Фриланд футболните наръчници с комбинации и няколко видеокасети, които да гледат и толкова. После щеше да се измъкне. Да, това бе планът му за тренировката. Пъхна два пръста в устата си и свири на момчетата, за да привлече вниманието им. После им махна да се приближат към него. Те се втурнаха тромаво, сякаш носеха тежести на гърбовете си. Едно момче падна, изправи се, Пробяга още няколко метра и отново се препъна. Дано не се натиска да играе защитник, помисли си Тео. Скупчиха се около него и веднага го затрупаха с въпроси. Тео не каза нито дума. Просто вдигна ръка и изчака. Шумът най-после стихна. Съвсем тихо, той им каза да си свалят шлемовете и да седнат на тревата пред него. Те се подчиниха. Когато седнаха, Тео можеше да се закълне, че земята се разтресе под краката му. После Елият Уотърсън извика. «Къде ти е пистолетът, тренер?» И шумът изригна наново. Тео не каза нито дума. Просто стоеше с кръстени на гърдите ръце и ги чакаше да млъкнат. Не се наложи да чака дълго. След минута отново бе тихо. Почти шепнейки, той каза. Елият, пистолетът ми е на сигурно място, но се кълна, че следващият, който ме прекъсне, си е изпросил боя. Ясно. Принуждаваше момчетата да стоят неподвижно и да се напрягат, за да чуват какво им казва. А сега, ето какво ще направим. Мишел седеше на пейката и наблюдаваше метаморфозата. Беше удивена колко лесно Тео установи контрол над момчетата. Те седяха с прибрани крака, с шлемовете в скута, бяха вперили очи в Тео и попиваха всяка негова дума. Конрад бе видимо впечатлен. Той бе застанал близо до Тео и кимаше от време на време. «Извинете, госпожо!» Мишел се обърна по посока на гласа и видя един висок, леко пълен мъж с тъмна коса, който стоеше точно пред тунела, който водеше към съблекалните. Стори се смътно познат. «Да, приближи се към нея!» Беше облечен с бермуди и спортна риза, с къси ръкави в един и същ кафеникъв цвят. На джобчето на ризата имаше избродиран надпис Speedy. Под джоба му бе закачена табелка с име. Носеше пакет с упаковка на куриерската служба Speedy Messenger. Мишел зърна логото, но от такова разстояние не можа да прочете името на табелката. Търся доктор Мишел Ренард. Случайно да я познавате. Аз съм доктор Ренард. Куриерът се усмихна облегчено. Слава богу! Обиколих целия град да ви търся. Той пъхна пакета под мишницата си и бързо се заискачва по металните стълби към пейката, на която седеше Мишел. «Имате пратка за мен ли?» «Не е, доктор Ренард. Имам проблем, но се надявам, че ще ми помогнете да го разреша, преди да се изритали Еди». «Моля?» Куриерът се усмихна. Еди е новото момче във фирмата ни и е направил голям гав. Аз съм Франк, между впрочем. Той протегна ръка да се ръкува с Мишел. Длънта му бе влажна – а ръкостискането немощно. И какъв гаф е направил приятелят ви? Попита Мишел. Объркал е коя пратка на кого да достави, обясни мъжът. Но той се нуждае от тази работа, защото жена му е бременна. Ако уволнят Еди заради тази издънка, ще загуби здравната си осигуровка. Чувствам се отговорен, защото аз съм човекът, който го обучи, така че използвам почивния си ден, за да се опитам да оправя тази бъркотия преди шефът да е научил за нея. Много мило от ваша страна. С какво мога да ви помогна? Еди е приел пратка от една юридическа кантора в Нью Орлианс в понеделник и е трябвало още там, на място, да попълни бланката и да я закрепи за пакета. Но Еди не го направил. Занесъл пакета в пикапа. Вече бил взел друга пратка от Белцер Лапс, на която също не бил попълнил навреме бланката смятал да попълни и двете на хладно в колата, тя е с климатик. Така и направил, но разменил бланките на двете пратки. Аз разбрах за гафа само защото една секретарка от друга юридическа фирма се обади и каза, че е получила някакъв чужд колет, в който имало литература за ново лекарство, което предстояло да бъде пуснато в продажба. За сметка на това, тяхната пратка липсвала. За късмет на Еди, аз се случих на телефона, когато се обадиха в офиса. Ако бяха стигнали до шефа, не ми се мисли какво щеше да стане. Спиди Месинджър се гордее с бързите си и надежни кориерски услуги. Кълна се, че това е първата грешка за повече от три години. Както и да е, добави той и прехвърли тежеста си на другия крак. Надявах се да ми дадете пакета, който сте получила по погрешка и аз да го доставя в юридическата кантора още днес. Мишел поклати глава. Бих искала да ви помогна, но не помня да съм получавала никакви пратки. Кога и къде е била доставена? Знаете ли? Еди я е занесъл в болницата. Мишел забеляза, че ръцете му трепереха, докато прелистваше бележника си. Беше нервен и не смееше да я погледне в очите. Тя реши, че това е странно, но после отдаде притеснението му на допуснатата грешка. Вече ходих в болницата с надеждата да ви открия там, и една от сестрите бе така добра да провери седмичния журнал. Каза, че имало катастрофа късно същия следобед и че сте били в операция, когато Еди е доставил пратката, но това е много странно, тъй като вие сте се подписали като получател. Да, помня катастрофата. Бях в хирургията и се борех с една планина картони, които трябваше да попълня, преди да си тръгна. Обадиха ми се от спешното, че има пратка за мен, но не помня да съм я получавала. Може би ще се сетите, ако ви кажа, че вие сте се подписали. Така ли? Тя определено не помнеше такова нещо. С видимо отчаяние, той каза. Да, доктор Ренард, в бланката пише вашето име. Винаги пазим копия от формуляра при нас, въпреки че изпращаме оригинала на изпращача. Уверявам ви. Добави той, без да успее да представи да си като тревога. Вашият подпис е съвсем ясен и четлив. Няма полза да се ядосвате, каза тя. И ако сте успели да прочетете подписа ми, значи със сигурност не е моят. Никой не успява да разчете почерка ми. Все пак мисля, че знам какво се е случило, добави тя. Секретарката на отделението се е подписала вместо мен. Това е стандартна процедура. Мишел напрегна мозъка си, опитвайки се да си спомни какво бе станало след това. Помнеше, че бе изтощена, защото бе работила почти цялата предишна нощ, беше решила да не си тръгва, преди да попълни всички картони. Помня, че слязох да взема пакета. Къде? Попита той нетърпеливо и хвърли бърз поглед през рамо към игрището. На регистратурата или в спешното? В спешното. И точно тогава пристигнаха линейките. Тя свираме не. Веднага се върнах в операционната и направих две операции една след друга. Значи изобщо не сте отворили пакета, така ли? Той се усмихваше и изглеждаше облегчен. Не, не съм го отваряла. Със сигурност щях да си спомням това, особено ако са били документи от юридическа кантора. Нали разбирате колко притеснени са онези адвокати? Държат веднага да получат документите си. Били са предназначени за друга юридическа фирма. Някакви поверителни документи. Мога да отида веднага до болницата и да получа пакета от онази секретарка, нали? Как се казва? Елена Милър, но няма да ви даде нищо, освен ако не и се обадя преди това. Ще може ли да и се обадите сега? Еди вече е взел пакета, който е бил предназначен за вас и сега пътува насам. Определено бих искал да приключим с тази история още днес. Имам мобилен телефон. Той пристъпи към нея и подаде телефона си. Мишел подушия в тършейва му. Беше се намазал доста обилно, но въпреки това не бе успял да скрие мириса на пот. Държеше се ужасно нервно. Нищо чудно, че се потеше непрестанно. Постоянно хвърляше погледи през рамо към игрището, сякаш се страхуваше, че някоя от момчетата ще запрати топката към него. Мишел набра номера на бълницата и помоли да я свържат с Елена. Направо ги е хипнотизирал. Не мислите ли? Отбеляза тя, докато чакаше секретарката да отговори. Какво? Треньорът. Момчетата попиват всяка негова дума. Забелязах, че ги гледате. А. Да, да, така е. Елена Милър се обади от спешното и каза с обичайния си отревист говор. Милър на телефона. Здравей, Елена. Обажда се доктор Ренърт. Прекъсвам ли те? Може би си заета с нещо важно. Тук винаги сме заети с нещо важно, доктор Ренард, а вие забравихте да попълните картоните си. Пропуснахте два. Оставихте и пощата си недокосната. Котията ви е препълнена. Добре, че се обадихте, нали? Какво мога да направя за вас? Аз довърших картоните, настоя Мишел. Абсолютно всички, така че ако Мърфи си мисли да ме натопи, кажи му, че ще му го върна. Спокойно. Мърфи също е в отпуска. Какво мога да направя за вас? повтори тя. Мишел обясни случая с обърканите пратки. Помниш ли да си се подписвала за някаква пратка вместо мен, доставили се я към 5 часа в понеделник? В момента не мога да си спомня дори какво ядох на вечеря с нощи. Помня, че понеделникът беше един от онези адски дни в спешното. Имаше върволица от пострадали и една тежка катастрофа на магистралата. Поне 20 майки и бащи бяха задръстили фуаетата и коридорите, докато лекарите се грижиха за децата им. Почти съм сигурна, че не съм подписвала нищо, но това няма значение. Ако съм се подписала, значи съм залепила жълта бележка на шкафчето ви, че при мен има пакет за вас. Бих го прибрала вътре, но още не сте ми казали комбинацията на ключалката. Съжалявам. Все забравям. Имаш ли представа къде може да е пакетът сега? Ще се огледам. Или е на бюрото ми, или върху вашето шкафче. Какво искате да направя, като го открия? Предай го на човека от Speedy Messenger. Той ще бъде при теб съвсем скоро. Добре, аз съм тук до 6, но нито минута по-късно. Днес ми е вечерта за брич с приятели и трябва да съм у нас преди 6.30. Мой ред е да бъда домакиня. Сигурна съм, че куриерът ще пристигне преди това. Благодаря, Елена. Тя затвори и върна телефона на Франк. Забеляза, че те върви през игрището към тях. Франк явно също го бе видял. Без да го изпуска от погледа си, той попита Мишел. Какво ви каза тя? При нея ли е пакетът? Спокойно. Еди няма да загуби работата си. Елена ще бъде в болницата до 6 и ще направи размяната. Той не й благодари. Всъщност си тръгна съвсем внезапно. Нахлупи козирката на шапката си още по-низко на челото и се втурна надолу по стъпалата. Почти се бе скрил в тунела, преди тя да извика. Няма проблем. Той не ячу. В отчаяното си желание да се измъкне, преди някой друг да е видял лицето му, той хукна с всички сили през съблекалните към паркинга до стадиона. Задъха се от усилието. Облегна се на колата и се опита да си поеме дъх, докато отваряше вратата. Чу някакъв звук зад себе си и рязко се извърна. Очите му се разшириха от изненада. Какво по дяволите ти става? Защо се промъкваш така зад мен? Следиш ли ме? Какво си мислиш, че правиш? Правя каквото е необходимо, настоя той. Никой друг нямаше да свърши работа. Докторката повече няма да ме види. Освен това, рискът си струваше. Знам къде е пакетът. И отивам да го взема. Беше ти казано да не контактуваш с нея. Изяснихме ти го пределно ясно. Сега лекарката знае как изглеждаш. Направи глупава грешка и смятам, че на другите това никак няма да им хареса.